1999 година. На седмия месец, от небето ще дойде един ужасен водач, в който ще се превъплоти великият Атила. Преди и след това войните ще бъдат най-жестоки. Термоядреният синтез в заряда на Слънцето през този месец ще достигне своя апогей. Тогава от неговото ядро ще се излъчат мощни огнестройни реки, които ще потекат към Земята. Слънцето ще се разяри като червен гигант, който ще изсипе върху повърхността на планетата огромно количество от своята жар. Ето какво съм искал да кажа, когато съм предсказвал събитие, скрито под символа на мрачния водач Атила. Трудно е да се обясни това явление с обикновената представа за човек, който ще се вложи в понятийния образ на водач, известен от миналото със своята жестокост. Ето защо реших, че е най-добре да го обясня с езика на символите, за да може вие да си представите ядрения процес в неговата пълна изява. Огненият кръг на Слънцето ще заискри с такава светлина, че денят ще се превърне в еуфория, в която много от вас ще намерят покой в отвъдното. Слънчевата активност ще достигне максималната си стойност, според която енергията на човешкия индивид ще се окаже подвластна на честотните трептения на излъчвателя. Ако те не съвпаднат с трептенията на човешкия разум, тогава човек ще се почувства като в огнена пещ и няма да издържи на космичното излъчване. Ядрената мощ на Слънцето ще се изравни с силата на атомен взрив и тогава вие ще наблюдавате огромни изпарения от Земята, които ще оприличавате на отровните гъби, възникващи при избухването на атомните бомби. Ако не можете да осъзнаете същността на ядрения процес, който ще се извърши в недрата на Слънцето, не бих могъл да ви накарам да си го представите образно. Това е явление, неподлежащо на теоретична обосновка. Може би само ядрените физици ще се домогнат до него, защото те могат да извършат компютърен анализ на процеса, в който ядрената енергия ще се възпламени като една малка частица от общия механизъм на Вселената. Нашата звезда в този миг ще излъчва повече енергия, отколкото е допустимо в двустранния процес на приемане и отдаване на енергия в едно затворено пространство. Винаги може да се потърси причината за този непонятен взрив и да се обясни с езика на научната мисъл. Вие знаете, че слънцата във Вселената са резултат на големия взрив, когато те са се оформили като огнени зародиши на бъдещите слънчеви системи. Това обяснява взаимната обусловеност между техните центрове и ядрения заряд на Вселената, останал да действа като енергиен трансформатор, осъществяващ двустранния процес на излъчване и приемане на преработената енергия. Нострадамус е изписал символичното име на Атила, славещ се от древността със своята жестокост. Нима си мислите, че е възможна появата на човек, който ще слезе от небесата, за да се превъплоти отново в неговото тяло? Не се заблуждавайте. Това е остаряло схващане, че може да се очаква такова пришествие от космоса. В мига, в който ръката на пророка е изписвала огнените строфи, в съзнанието му е изплувал образът на ужасния водач от миналото. Тогава той е решил, че ядрената мощ на Слънцето може да се сравни само с свирепостта на великия Атила. Опитайте се да се поставите на мое място. Аз бях подложен на страдание, за да достигна до истината, която сам Бог пожела да сподели с мен в миг на върховно откровение. Тогава защо не ми повярвате сега и да се опитате да омекотите този процес с силата на вашата вътрешна изява? Ще се опитам да бъда обективен. Ядрената енергия на Слънцето представлява основата, от която се излъчва и вашата индивидуална обвивка. Нима си мислите, че ако не притежавате частица от слънчевия ореол, можете да съществувате в този свят? Как бихте се задържали, след като телата ви са толкова ефирни, че само ако Слънцето ги докосне със своята милувка, те ще се стопят от силата на неговото лъчение? Затова ако се осъзнаете като деца на Слънцето, ще ми бъде по-лесно да разговарям с вас. Ние всички зависим от неговата ядрена основа и трябва да благодарим на Създателя, че ни е помогнал да станем индивидуални подобия на божествения образ, носещи със себе си своята окраска, която служи като защитен слой срещу слънчевата радиация. Измервайте себе си със стойността на ядрен заряд и само тогава ще оцените силата на своята енергия. Ако вие се обедините срещу мощността на слънчевия поток, може би ще омекотите удара, който се готви да ви нанесе мрачният водач от миналото. Ще бъда откровен с вас. Аз наистина видях този водач, спускащ се към земята на своя бързоног кон.
Облечен в червена мантия, той се разтапяше като мощно светлинно петно върху общата еуфория на слънчевия заряд. Тогава си казах, Атила слиза отново на земята, за да накаже човешкия род, потънал в грехове. Кървави потоци се стелеха след неговата изява. Затова реших, че трябва да споделя това с вас, за да ви подготвя да посрещнете жестокостта му с силата на вашата обич. Имате ли представа какво би се случило, ако вие в този миг сте готови да се обедините срещу неговия гняв? Любовта ви би се превърнала в най-мощния взрив, който ще го посрещне още пред да се е докоснал до повърхността на планетата. И тогава ядреният заряд на Слънцето ще омекоти скоростта на лъчите и ще се превърне в топлина, която ще ви докосне, но няма да покоси телата ви. Самите вие ще бъдете енергиен заряд, даващ отпор на слънчевите потоци. Може би сега не бива да изпадаме в психоза. Времето ще покаже кой ще надделее в този двубой. Дали Атила, който вече оседлава своя кон, или Прометей, донесъл светлината на огъня? Той няма да позволи тя да загасне. Нали вече изтърпя наказанието, което боговете му бяха отредили? Вече се отскубва от канарата, разтърсва веригите и те падат от ръцете му. Самият той се е превърнал в огнен меч, който ще покоси страшния Атила. Прометей се завръща от митологията на древните елини и вие трябва да го посрещнете с почести и слава. Той може да бъде ваш водач сега, когато земята остава без предводител. Те ще се срещнат още във въздуха и там ще премерят силите си. Но вие не трябва да се успокоявате от мисълта, че има кой да ви защити от кръвожадния водач. Вие трябва да го поддържате с мисълта си и тогава той ще успее да се справи с небесния нашественик. Божествената искра ще се възпламени от допира на земния и небесния огън. Тогава как да се изолираме от тяхното въздействие? Може би трябва да се скрием някъде, където техните зари няма да докоснат нашите тела. Мислете за тях като за два огнени змея, които ще се борят, за да защитят своята територия. Атила ще предявява правата си над земята. Той е нейният покровител от мига, в който тя се заражда в неговата утроба. Искам да обясня това с езика на астрофизиката. Вие вече знаете, че земното ядро е огнена сплав, получена вследствие термоядрените процеси на Слънцето. Земята е продукт на неговата величина и тя трябва да използва този факт като предимство, защото Слънцето никога не би унищожило своите деца. Опитайте се да се вместите в понятието слънчева активност и ще разберете, че тя наистина може да се сравни с Атила, великия хунски вожд от миналото. Не бива да го приемате като обективност. Дори и в символичното обяснение на пророчеството може да се вмести определена доза илюзия. Това са еднопосочни лъчи на реалността, когато се касае за бъдещата прогресия на божествената мисъл. Освободете се от мистицизма на средновековието и се потопете в реалните контури на съвремието. Така вие ще си обясните защо Нострадамус е изваял образа на Слънцето чрез символиката на древния легендарен водач. Те наистина добре се вместват в съвремието, ако ние бихме ги оценили от гледна точка на ядрената генетика на Вселената. Войните преди и след това ще бъдат най-жестоки. Така съм завършил своята мисъл и сега си давам сметка, че съм предсказал най-страшната поличба на съвремието. Не мога да ви обещая, че сега ще се отрека от нея, само защото съм се върнал отново на Земята, за да разгадая своите символи. Вие вече сте свидетели, че и сега се водят войни, предхождащи слизането на Великия Атила. Само че не ги осъзнавате като апокалиптични, защото те са далеч от границите на вашата национална общност. Но и вие страдате, когато заставате пред екраните очи в очи с кървавите лица на жертвите. Може би това е една определеност на народа, който изстрадва своята национална карма. Но вие не се примирявайте с границите на неговата изява. Може би утре те ще се докоснат и до вашите устой. Тогава как ще се отнесете към кървавата касапница, която доближава и вашата врата? Или може би ще си кажете, все още е рано и ние не сме готови да я приемем в нашия дом? Това е само едно привидно спокойствие и аз съм сигурен, че вие не го приемате с мисълта, че и утре ще бъде същото. Имаме много примери от миналото, когато войната се прехвърля от татък оградата на съседа, а той се чувства неподготвен. Никога не е очаквал, че трябва да се включи в нея, за да защити честта и достоинството на своите прадеди. Атила няма да се поколеба и ще се спусне на своя бързоног кон, който ще пришпори с силата на своята енергия. Тогава атмосферата ще се намагнетизира до такава степен,
че само ако се изкаже определена мисъл за насилие, тя ще се реализира като действителност. Слънцето ще енергизира вашите души с допълнителен заряд. Вследствие повишената доза радиация, човешкият мозък ще обнови своите центрове с нови способности. Ще може да получава информация от космоса, или както ние казваме, енергията ще се трансформира в слова. Тогава ще се отключат всички възможни врати, през които ще навлезе космична енергия, за да разгради старите мисловни връзки и да създаде нови. Това явление е наблюдавано и преди, когато през световна война САЩ изсипаха на Хирошима и Нагазаки своя смъртоносен товар. Вие сте свидетели, че японската нация даде големи жертви, що се касае до физическата надстройка на човешките индивиди. Но този процес има и положителен ефект. Енергизирането на главния мозък с допълнителна енергия доведе до това, което вие наричате японският бум в техниката, тъй като те започнаха да приемат от космоса информационен заряд, отнасящ се до постижения в областта на научната мисъл. Сега можете да анализирате този факт като прелюдия към едно всеобщо въздействие върху човечеството, което разумният свят е използвала за да анализира устойчивостта на човешкия разум, който се прояви при необичайни за него условия. Чрез този опит беше доказано, че може да се извърши селекция, при която една част от човечеството ще отпадне поради несъответствие между частотните трептения на вселенския и индивидуалния разум. Сега предстои това явление да се извърши в глобален мащаб, но ние сме сигурни, че това ще бъде едно изкупление за човешкия род, който трябва да прекрачи границите на хайвия век като младенец, комуто предстои да се обнови в умствено отношение. Може би ще ме обвините в нихилизъм, защото ви проповядвам любов към ближния, а същевременно обричам човечеството на селекция. Сигурно сте прави за себе си. Но аз не мога да приема една такава недостойна мисъл. Моята религия е истината. И аз ще я защитавам до края на моя земен живот. Ако искате да ви проповядвам богослужение, трябва да ме последвате извън пределите на църковните храмове. Сега аз се явявам обединител на всички религии в света. Затова ги изпитвам чрез съвестта си и установявам, че те са полезни на тези, които не искат да променят съзнанието си. Те се борят да запазят догматичната настройка на мисълта и мисля да не им въздействам, освен ако сами не намерят пътя към мен. Освобождавам се от църковната догматика и ми е леко на душата. Идвам и да литна нагоре като малка пеперуда към слънцето, без да се страхувам, че то може да обгори крилете ми. Години наред човечеството е било подтискано от гнета на различни религии, всяка от които е истинна сама за себе си. Но едва сега, в края на хе-хе-ти век, ще се опитам да направя мост между техните начала, за да могат всички да се почувстват като на празника на опрощението на човешките грехове. А сега нека се опитаме отново да анализираме нашата постоянна връзка с Слънцето. Трудно е да си представим, че то ще бъде основната причина за войни и кръвопролития. Ако потърсим вината в слънчевата активност, то може би ще достигнем до първопричината, поради която в този месец тя ще се изяви в своята максимална стойност. Земята не може да отдава преработената енергия обратно към Слънцето. Ето защо възникват предпоставки за нарушаване енергийния баланс на планетата. Достига се до определен момент, в който ядрената енергия не може да се абсорбира от земната повърхност. Настъпва изравняване между частотните трептения на вселенския разум и слънчевия център. Това от своя страна предизвиква мощни термоядрени процеси и в двете енергийни начала, вследствие на което Слънцето става приемник на допълнително отдадена енергия. А това е едно от условията, активността му да се повиши, вследствие на което от дълбините му ще изригнат потоци огнена лава. Това е негативното обяснение на ядрения процес, извършващ се в обсега на Слънчевата система, което е послужило за символичното възприемане на образа изникнал в зрителната памет на Нострадамус като великия Атила, спускащ се със своя огнен плащ към Земята. Никога не разсъждавайте само върху образното възприятие на мисълта, само защото под неговата вътрешна обвивка се крие символичен оттенък. Каква по-голяма радост за мен от тази сам да докосна страниците на моите сказания и да се почувствам отговорен пред себе си и пред света, че сега аз ще трябва да разсекретя тайния замисъл на четиристишията, парещи още паметта ми със своята безизходност. Очаквам вашето съдействие. Не искам сам да участвам в съдбата на човечеството и един ден вие да си спомняте за мен като за най-мрачния пророк на средновековието.
Затова сега определям себе си за главния двигател на съдбата ви, но вие трябва да осъзнаете себе си като преки изпълнители. Само тогава ще намерим синхрон между нашите съзнания. Усещам как се надига протестна вълна срещу моите слова, но трябва да ви кажа, че аз съм защитен от всякъде с ореола на божествения сан. Никой от вас не може да ме докосне с стрелите на съмнението. Затова нека се условим. Аз ще проповядвам словото на пророка, а вие сами отсъдете дали да ми повярвате. Никой досега не е бил пророк в своята родина. Затова ще се опитам да разглася истината по целия свят, а на вас оставям своята съвест. Ако успеете да се изравните с нея, ще усетите колко силно бие сърцето ми, когато се докосвам до средновековния мистицизъм на пророчествата. Не се опитвайте да ми попречите. Сега съм толкова силен, че бихте се опарили при досек с моята аура. Ако все пак се решите да бъдете мои опоненти, то аз съм готов да започнем словесен двубой. Само че къде ще се установим, за да изпращаме стрелите на словото един към друг? Има ли място в света, свободно от оръжията, които вие натрупахте в продължение на години? Изпитвам чувството на неудовлетвореност, че на мен се падна честта да разговарям за разоръжаване, след като аз изпитах безчинствата на войната. Дори и моят покой беше нарушен от човешката злоба. Може би си спомняте деня, в който моят смъртен одър ще бъде поруган от човешка ръка. Вие сте свидетели, че всичко това е истина. Затова ви го припомням, защото ненавиждам войната. Искам да ви помогна и вие да изпитате подобно чувство на омраза към нея. Понякога не мога да затворя очите си от болка, че се родих във време, което не почита мира. Трябва ли да отварям страниците на историята, за да ви припомня последиците от двете световни войни? А третата, която се опитваме да предотвратим, може да се окаже гибелна за човешкия род. Не мога да спра хода на времето. Той стича неумолимо. Иска ми се да вярвам, че сега ще успея да установя равновесие между нашите вибрации, което да бъде в полза на бъдещата ни съвместимост. Не съм дошъл да отправям укори към човечеството. Искам да му помогна да се определи като саможертвата, която Земята ще отдаде, за да се запази като форма от общата планетарна композиция и така да ви осигури един спокоен пристан, когато един ден решите отново да се докоснете до нейните устой. Очаквам съдействие от висшите сфери на съзнанието да ми помогнат да усмиря тази жажда за кръвопролитие и погазване рожденото право на вероизповедание. Отговорът на Абсолюта се докосва до паметта ми и аз го запомням завинаги. Ти си Нострадамус и аз те открих сред хиляди други по светлината, която излъчва твоята душа. Знаеш, че ти сам поиска да слезеш между хората, независимо че все още не бях те подготвил за това. Но ти надделя, защото силно пожела това да се случи в последните години на 2000-летието. Изпитанията отново се влагат в твоето ежедневие и ти сам виждаш, че сега е още по-трудно да достигнеш до съзнанието на хората. Те са си изградили здрави устои и не допускат мисълта на друг човек да ги пробуди от хилядолетния сън. Ето че сега ще трябва да предскажеш още една кръвопролитна война, а се страхуваш да я назовеш по име, защото имаш предчувствието, че тя ще се окаже фатална за човечеството. Никога не е късно да подадеш ръка за помощ. Важното е този, който се нуждае от нея, да я приеме от сърце, без да се пита защо някой друг се грижи за неговото бъдеще. Ако сега ти не си подготвен за измерението на предстоящето събитие, то моля те, не назовавай времето и мястото на действие, защото те са променливи величини, които могат да се избегнат, ако човечеството прояви здрав разум и не позволи на тъмнината да издигне престола на своя принц. Може би сега му е времето да се направи предупреждение към човечеството, за да не може то утре да хвърли своята вина върху този, който му е предсказал кръвопролития преди векове. Затова ти само отгърни тази страница, на която си записал, че и след идването на Атила, войните ще бъдат най-жестоки. Запечатай този спомен дълбоко в недрата на твоята памет, за да може неговият зародиш да се изхвърли оттам и на мястото му да разцъфне розата на спокойствието и мира. Ако всичко върви по божествения план, може би ще има жертвоприношение, което сега няма да се осъзнае от хората, защото те са забравили своя грях с разпятието на Христос. Те никога не биха допуснали, че и сега може да се извърши жертвоприношението на Агнеца и затова се обръщат с неразбиране към библейските слова. Истината ще се осъзнае като легенда през следващите векове, когато други ще оповестят на света, че второто пришествие на Христос е било реалност. Само че хората не са го възприели като достоверност,
защото те вече не анализират историята на човечеството като отделни събития, обединени от общата закономерност на сътворението. А сега благослови светостта на троичния разум, който грее днес над България и го възцари за вечен живот. Нострадамус прекланя глава пред божествения ореол и се чувства задължен да отговори с силата на своята мисъл. Благослови ме, Отче, за вярата, която съм заложил в душата си, че заедно с моето слизане и други светли ангели се въплотиха в земни тела и сега греят като звезди в съзнанието на хората. Аз съм отново тук на земята, но този път не съм сам. Дойдох със своята ангелска свита, за да помогна на тези, които толкова векове не могат да се събудят и да отреагират на съвременните изисквания за вярност. Яркостта на слънцето е доказателство, че в определени моменти той схвърля от недрата си мисловни енергийни звена, които в последствие се оказват тясно свързани с физическата обусловеност на разума. Каква силна мисъл притежаваш ти, който сега разкриваш символиката на своите предсказания? Трябва само да изчакаш удобния момент, за да се включиш в енергийния световъртеж на светлината. Ако ти наистина си Нострадамус, то моля те, погледни в бъдещето и направи прогресия за втората част на мисълта. Преди и след това, войните ще бъдат най-жестоки. Истината за предстоящите събития не бива да се изказва чрез образни представи, защото това ще бъде едно посегателство върху паметта на Вселената, закодирала информационния заряд на бъдещето в определени символи. Трябва само да си отворим очите за тях, за да може те да заискрят пред нас със своята обективност. Ще се опитам да го направя сега с затворени очи. Бог ми е дал силата да се вглеждам в скрития контекст на словата. Ето че вече се включвам в бъдещата прогресия на човечеството и установявам телепатичен контакт с вселенската памет, която може би ще поиска дан за посегателството в нейните покой. Виждам огньове, разгарящи се в определена област на Европа. Техният обсек се разширява и аз съм удивен, че това ще се случи в нашето съвремие. Господи, прости ми смелостта да се докосна до тях. Отдръпвам се ужасен. До мен достигат воплите на изтерзани тела и обгорени души. Кажи ми, повелителю мой, какво да заложа сега, за да предотвратя тези събития? Опитвам се да не мисля за последствията, защото знам, че всяка война е неизмерима по своите жертви. Къде да положа главата си сега, когато тя пламти с огъня на тъмнината? Земята е обгърната в пламъци и дим, сякаш иска да се скрие от обсега на вселенското око. Тя не може да осъзнае, че неговата всеобхватност е неизмерима. Планетарните форми се намират в определена зависимост от енергийния център, контролиращ тяхната дейност. Компютризацията на Вселената се извършва по строго определени енергийни закони, на които са подчинени всички нейни подсистеми. Когато Земята наруши хармонията в Вселената, тя трябва да изплати този дисбаланс с определено количество енергия, което да отдаде на общия двигателен център за компенсация, тъй като той е излъчил към нея допълнителна енергия, коригираща нейната дисхармония. Войните са резултат от огнената еуфория на Слънцето, опитващо се да въдвори ред в цялостната система на планетите. Когато то отрази своя двойник върху Земята, олицетворен чрез образа на Великия Атила, тогава можем да очакваме избухването на кръвопролития и бунтове. Само те биха могли да наситят кръвожадността на огнения дракон. Анализирам сега тези събития и достигам до извода, че слънчевата активност, предизвикана от нарушаването енергийния баланс на планетата, е тази негативна промяна, извършваща се в съзнанието на хората и подтикваща ги към война. Иска ми се да вярвам, че вие ще избегнете тази кървава драма и тогава аз ще призная, че съм бил свидетел само на една илюзорна картина, която бъдещето ми е показало, за да се опитам да предотвратя нейните последствия. Иска ми се да е така и съм уверен, че и вие ще ми помогнете с мисълта си. Никой не може да спре огъня сам. Той се разпростира върху околните земи и ако някой се опита да погаси неговия епицентър, трябва само да влезе в зоната на умиротворението и оттам да напътства земните хора, които сякаш не искат да осъзнаят, че ги грози опасността на най-страшното чудовище – войната. Животът го доказва този миг с хиляди съждения. Ако ти сам не искаш да си помогнеш, кой би могъл да ти подаде ръка? Сега ще се опитам да загася огнището на огъня в паметта си и се върна назад във времето, където вие ме очаквате с надежда. Има ли опасност огънят да се разпростре и към нашата страна? Улавям вашия ням въпрос и се опитвам да ви отговоря. Разбира се, че има.
Ние не трябва да се успокояваме, защото когато се разгори една суха пръчка, пламват и други покрай нея. А това означава, че една бъдеща световна война ще унищожи не само древното познание, но и мъдростта придобита досега. Човечество, защо мълчиш, изпълнено с индивидуализма на своето съзнание? Ти трябва да се опиташ да размразиш кристалите на своето сърце, за да осъществиш своя блян за един прекрасен живот, в който всичко ще бъде изрядно. Нострадамус се чувства задължен да продължи своето пътуване във времето. Затова той спира за миг в тази страна, приела неговата душа за пореден път. Отново се затваря в недостъпната кула на боговете и оттам се опитва да въздейства на тези, които ще участват в една бъдеща световна война. Освободете паметта си от земната нагласа на индивидите да разпалват огнището на огъня, когато всички държави отдавна се греят на лъчението, предизвикващо хвалебствия и песни. Може би никой от вас не се досеща как ще нарека това учение. Вие не приемате новите идеи, идващи с епохата на Водолея, като нещо съвсем естествено. Сигурно очаквате да ви проповядвам установени религиозни догми, защото в миналото съм се придържал към християнската религия. Така беше, но когато се потопих в огнения ореол на слънцето, възпях неговия легендарен образ и не можех да се откъсна от него, защото осъзнавах, че той е нашият бог. Може би за това се върнах 4 века по-късно в тази страна, където и днес обитава моя дух, за да успея да подготвя почвата за следващата си реализация, в която да осъществя всичко, което досега съм съхранявал в паметта си. Не ме укорявайте, че ви говоря с символи. Вие не бихте понесли цялата истина за моето пребиваване на Земята. Затова ще се опитам макар и накратко да премина през отделните жизнени цикли, през които аз съм се претворявал като водач на световното творение. Идвах на Земята с определена мисия да бъда една звезда, която винаги да свети за хората. Така съм заложен още в своето програмно начало и никой не може да ми отнеме правото да сътворявам новите идеи на епохата. Навярно си спомняте за Енох, който си отиде от Земята с огнена колесница. Така го отрази Библията, но аз ще ви разкрия тази тайна, защото вече мога да разчитам на вашето съзнание да възприема библейските легенди като достоверност. Възнесох се по законите на ядрената физика чрез енергийна регресия на тялото, при което материята се разгражда на отделните си съставки. Този процес беше непознат за древните жители, но вие вече го определяте като телепортация, свързана с дематериализация на плътта. Така се върнах отново там, откъдето се бях претворил като дух и материя, за да осъществя едно дълго пътуване във времето и да донеса на земните хора своята истина. Отново се върнах след време като пророк Илия, за да осъществя приемствеността между минала и сегашна реализация. Опитвам се да назова по-важните моменти от моите земни претворявания, но мисля, че с тези два библейски образа се подчертава твърдението, че наистина се очаквате да се върнат на Земята, за да успеят да реализират своята мечта. Обединението на всички религии в една – религията на истината. Никой от вас не е предполагал, че Нострадамус ще се яви като един продължител на библейската истина. Само че този път е надянал мрачната маска на пророка с определена мисия. Да предупреди човечеството, че е на прага на своята духовна деградация. Изпитвах огромно желание да се втурна в света и да изповядам своята истина. Опомнете се, хора. Не можете ли да живеете един за всички и всички за един? Нали за това сам Христос слезе на земята, да ви донесе любовта като основен закон на Вселената? Защо не я възприехте още тогава? Може би щяхте да избегнете тези катаклизми, очакващи сега вашата цивилизация? Усещам как от недрата на църковната схоластика се надигат вопли към мен, сякаш искат да ме смажат със своя цинизъм. Познавам тяхната суета. Виждал съм лицемерието и фалша по техните лица и затова искам да им кажа. Мили мои отшелници, наричам ви така поради факта, че вие отдавна се отделихте от хората и забравихте, що е свяни Царство Божие. Простете за израза, но аз съм сигурен, че той е най-точната емблема, която аз поставям на челото ви, за да можете да се отличавате от другите търсещи своята истина. Ето че отново попаднах в черната дупка на отце мразците, които винаги са ме преследвали за това, че казвам само истината. И сега ще я поднеса на хората, защото смятам, че те трябва да знаят как вие заграбихте църковната обител и я погубихте със своята алчност. Повярвайте, не го казвам само от състрадание.
Аз съм свидетел как вие ме накарахте да напусна църквата, само защото си седях мирно и тихо и съзерцавах пламъка на свещта. Това ви се стори твърде подозрително и вие осъществихте своя пъклен план. Да отстраните Дух Свят и, без да осъзнавате, че с това нанасяте глобален удар върху своята епархия. Не казах нищо. Излязох навън от църковния храм и приседнах на стъпалата без да се противя. Но Бог вижда всичко. И вие не забравяйте този ден. Той ще бъде пагубен за храма, който се очерни с схоластиката на лъжерелигията. Тогава поведох хората и ги изкачих на върха на пирамидата, за да ги слея с слънцето. Може би вие не сте го почувствали този момент, защото останахте в подножието, за да се подготвите за утрешния ден, в който се разцепихте на две половини. И повярвайте, никой не може да ги слепи отново, след като те са обречени на раздвояване. Сега да оставим това излияние, което моята душа си позволи да изхвърли като ненужен товар. Тя се беше загърбила да го носи през вековете и някой ден той щеше да избухне като бомба с закъснител, както вие се изразявате спрямо моята дейност. Отново се връщам върху земята на българите и се чувствам пречистен като младенец. Обичам ви, хора. И никога няма да забравя топлината, с която ме посрещнахте на прага на своя дом. Може би искате да ви разкрия своята самоличност? Нима не ме познахте по словата, които изказах? Да, това съм аз, поп Богомил, който ви донесе учението на богомилите. Тогава вие не позволихте на словото да достигне до неговите поклонници. Изгорихте телата ни, но душите ни се възнесоха с силата на огъня в лоното на отеца. Не исках да се изявявам като водач, но вие ме издигнахте на пиедестала на величието. Аз си бях просто един отшелник. Повярвайте, когато се върнах в моя свят, не можах да си намеря място. Вие никога не разпознавате тези, които бдят над съня ви. Ако и сега сте готови да ме отхвърлите както някога, помислете си, дали няма отново да предизвикате Божия гняв, защото аз съм неговият проводник. Когато слизах от слънцето, то ми заръча. Върни се, учителю, при своя народ. И нека тези, които повярват в теб и в словото, да бъдат определени за първите ластовици на шестата раса. Сигурно си спомняте, че когато живях като учителя, ви обещах да се върна след време в една друга славянска страна, Русия. И това ще се сбъдне. Само че сега аз съм тук и искам да бъда сред тези, които обичам. Не очаквайте от мен да разсъждавам само върху пророчествата на Нострадамус. Това ще го направя и без да ме молите, защото той е моят оригинал, а аз съм длъжен да се определя като негов енергиен двойник. Когато назовете името ми, то се разпуква като лотос, а заедно с него разцъфтяват и спомените за миналите ми претворявания. Затова сега определям себе си като свободомислещ човек, който не принадлежи към никоя религия в света. Учението, което проповядвам, се издига над тях и ги обединява като слънчев център. Нострадамус е моето име от миналото, но вие трябва да познавате фибрите на моето съзнание, за да ме възприемете като личност, която не зависи пряко от никое религиозно течение. Каква по-голяма радост от тази да се рееш в простора с мисълта си и да обхващаш неизмеримостта на Вселената, претворена от енергийния и разум? Кажете, приятели, нима не искате да обожествите истината като най-святата религия на света? Очаквам вашите изблици към мен и се надявам един ден да се срещнем на висотата на Божествения престол. Тогава всеки от вас ще сведе поглед пред мен, за да изповяда своята истина. Любовта ми към вас е необятна. Извисете се към нея и може би тогава ще ви позволя да открехнете маската на Нострадамус. А зад нея ще откриете най-светлият образ, който вашият разум е сътворявал в продължение на милиони години. Аз съм оригиналът, по който са създадени вашите подобия. Не се страхувайте да изречете моето име, което е изпълнено с измерението на цяла една вселена. Който се докосне до него, винаги се чувства в съприкосновение с неговите вибрации. Осветлявам пътя ви към мен и се надявам да усетите топлината, която ви обзема, без да изговаряте моето име. Освобождавам ви от вината, която носите със себе си. Вие сте първите, до които се докосва моят глас. А това е едно предзнаменование, че вашата страна ще остане целокупна и недосегаема от посегателствата на външния свят. Нострадамус оставя вратата след себе си отворена. Ако вие му повярвате, влезте тихо на пръсти в лоното на моята душа, откъдето ще съзерцавате моята мисъл. Сега аз ще я разтворя за всеки, който се чувства задължен да се изравни с божествените вибрации на епохата. Щастлив съм,
че вече осъзнавате това съприкосновение с космичното начало като един духовен екстаз. Затова ви оставям да се потопите в неговите лъчи и се сливам с иллюзорната светлина на душата си. Отново се превъплощавам в реалния образ на един обикновен човек, който успя да стигне до светлината на вашите души, след като преодоля пространството между двете вселени и ви донесе истината за последните години на 2000-летието. Мечтая на глас и създавам светове, разпукващи се като огнени сфери, които се разпиляват в неизмеримостта благодарение на моята мисъл. В страната победителка Арабия ще се роди мощен мюсюлмански водач. Той ще победи испанците и ще завземе Гренада и Италия, но Страдамус отново затваря очи и се взира в бъдещето. Истината, закодирана в четиристишията на моите пророчества, сега се явява на съд пред вашата съвест. Анализирам сега тяхната давност и се ужасявам от картините, които се разкриват пред очите ми. Арабия, това име трябва да се запомни. От неговите недра ще рукнат потоците, които ще залеят Европа. Никога не съм предполагал, че сам ще трябва да разкривам събитията, които предстоят да се случат. Затова сега отново надявам мрачната маска на пророка и се притаявам в убежището на моята мисъл. Трябва само да преценя дали да изкажа истината в нейната пълна изява, или отново да я увенчая с символи. Зная, че вие очаквате всяка моя дума да се сбъдне. Затова сега се чувствам като съдник на човечеството. Винаги съм го знаел това и сега не мога да си намеря място на земята, където да успокоя съвестта си. Долавям как вие ме приемате като черна сянка, която иска да затъмни вашето бъдеще. Затова ще се опитам да говоря под сурдинка, за да омекотя това, което виждат очите ми. Ще бъда откровен само когато се наложи да ви призова към размисъл. И така, войната е неизбежна. Вие няма да се вслушате в гласа на разума, който ви призовава да потушите кървавото огнище в центъра на Европа. То ще тлее още дълги години и димът ще се вие над вашите сънища, за да ви напомня, че когато в една страна започне война, никой не бива да се намесва в нейните устои. Тя трябва да плати дан за това, че се намесва в кармата на една държава, която сега изплаща греховете на своя древен водач, Александър Македонски. Затова вие можете да участвате само с умиротворителни идеи и помощи, без да се влагате в бойното огнище с своите оръжия. Това е една причинно-следствена връзка, която трябва да намери своето разрешение. Но ако и други се вложат в нейната кармична обвързаност, те биха могли само да усложнят този процес и той ще си остане неразрешим за в бъдеще, където ще тлее като въглен в пепелта. Но някой ден върху него ще се струпат огромни дървени стволове и тогава искрата ще пламне от пепелта. Никой няма да усети как тя ще обхване в неизмерими пространства това, което се е натрупвало от векове. Арабия, защо ме привличаш със своето име? Какво ще се случи, когато от твоите недра изпълзи змията, дремеща вече толкова векове? Не искам и да споменавам символа ти, защото знам, че той е нарицателен. В него е заложена мъстта на мюсюлманската религия, която търси изблик на своята вяра, за да завладее Европа. Опитвам се да намеря думи, които да заглушат огнения вулкан, назряващ в земните недра, но усещам своята безпомощност. Аз съм само един обикновен човек, приемащ словото на боговете като безценен дар, за което трябва да благодаря, без да се опитвам да разсъждавам. Никой не може да спре Божия гняв. Той се натрупва в продължение на хилядолетия и сега някой трябва да утоли неговата енергия. Опитвам се да бъда само ням наблюдател на това, което виждат очите ми. Но нали аз имам сърце? Затова не мога да остана безучастен към кръвопролитията, които ще се разразят след избухването на войната. Човечество, ако ти сега се вслушаш в моите слова, може би ще избегнеш тази касапница. Но ти все още спиш своя непробуден сън. И едва когато някой удари камбаната, се стряскаш за миг, сякаш искаш да кажеш. Кой си ти, че да нарушаваш моето спокойствие? Разбира се, че нямам това право. Затова сега искам да те успокоя. Не съм аз, който ще разбуди кървавия дракон от неговото леговище. Това е в противовес на моите убеждения. Искам само да те уведомя, че Антихристът дреме в своите покои и ако ти не се събудиш преди него, той ще използва своето преимущество и ще се зареди с енергията на войната. Това е символично обяснение на предстоящите събития. Ако ги назова с конкретни образи, това само ще утвърди тяхното извлечение. Опитвам се да нанеса корекция върху земната определеност,
Но знам, че може би няма да ми стигнат силите, защото какво е една лястовица, опитваща се да запали слънцето? Извиквам за живот тези небесни светила, които биха спомогнали за омекотяване на удара, който ще се нанесе върху целостта на човечеството с избухването на предстоящата война. Ако вие сте подвластни на моя глас, то моля ви, изместете своята позиция от правата линия, която ще очертаете с присъствието си в този ден, който се очаква да бъде пагубен за човечеството. Не знам дали съм способен да регулирам този астрономически процес, но ми се струва, че може би измерението на моята мисъл ще спомогне да се избегне фаталната сцена, в която Земята би трябвало да се разруши от мощта на лъчението, което планетите ще окажат върху нея, когато започнат своя парад. Но това са само последствията, които се очакват в края на столетието, а ние говорим за една бъдеща световна война и разсъждаваме върху въпроса дали може да се избегне нейната проява. Рабия, ти си люлката на една змия, която ще отгледаш в своята утроба. Но ти не забравяй, че редом с тъмнината има и друг полюс, който се осветява от светлината на разума. Тогава как ще се опиташ да превъзмогнеш неговата повеля да унищожиш зародиша на Антихриста и да го изхвърлиш като мъртвородена рожба, на която не е било писано да се появи на света със своя ненаситен плач? Знам, че нямам право да се намесвам в съдбата на човечеството, но аз съм длъжен да опитам сега, когато отново съм тук, да се вложа в нейната цялост и омекотя събитията, които предстоят. Затова искам да ви разбудя, хора, със своя глас и да ви кажа, има още време да поемете протегнатата десница от космоса и да я заложите като любов в своите сърца. Ще бъда откровен. Ако това не се изпълни през следващите години, войната е неизбежна. И вие ще я осъзнаете като факт, когато се събудите от нейния грохот. И тогава ще си кажете, не е било сън това, което сънувахме, а действителност. Сега съм по-спокоен. Изказах това, което ми тежеше на душата и се оттеглям назад, за да наблюдавам как вие ще отреагирате на моите слова. Ясната нощ ще се разтърси от огнена комета, възвестяваща началото на войната. Така я виждат моите очи сега, когато прогресирам в бъдещата еволюция на човечеството. Отвсякъде избухват пожари, които опустошават много страни, но най-силно ще бъдат засегнати двете измерения на имената, отбелязани в пророчеството. Те фосфоресцират върху звездното небе като две малки деца, отделени от своите родители. Техният плач се чува надалеч в пространството, но никой няма да им се притече на помощ. Това е неизбежен момент и вие трябва да го знаете още от сега. Ако някой се опита да ме обори, то моля ви, не сега, защото ще нарушите миража, който забулва очите ми със своя иллюзорен блясък. Не искам да нарушавам неговата цялост. Може би той ще се разпръсне като облак и няма да мога да запомня неговите очертания. Освободената енергия на мрака ще залее Европа. И тогава ще бъде късно да се направи стъпка към умиротворяването на народите. Как да ви обясня това, което предстои да се случи? Той е един закономерен процес, в който участвате и вие. Предреченото преди столетия е било анализирано като едно бъдещо извлечение на човешката мисъл. Бъдещето може да се предскаже, ако се съпоставят изходите на отделни събития. Сумират се техните общи показатели и едва тогава може да се направи прогресията, която е едно друго измерение на времето, в което събитията се представят като променлива величина, която може да затвърди своята реализация, ако настъпят необходимите условия за това. Затова не съм назовал годината, в която ще избухне войната. Не съм конкретизирал имена и събития. Оформих само три центъра, за да мога да ви предизвикам към размисъл. Но вие никога не сте се влагали в предстоящите събития, с мисълта, че те могат да се избегнат. Не можете да отреагирате на бъдещата прогресия сега, когато живеете в настоящето. Вие анализирате едно събитие, когато то вече е отминало във времето. Но ако пожелаете, можете да въздействате върху него, още преди то да се е заложило за изпълнение. Аз вярвам, че любовта ще спаси света, без да изпадам в фанатичния устрем на евангелистите. Бог е любов. Той е светлина, заливаща Земята със своя космичен огън. Винаги може да се осъществи допир с неговата траектория. Той се влага в нашите души с искрицата енергия, която сам е вдъхнал при сътворението, за да увековечи своето подобие. Нима мислите, че той е безчувствен и не анализира съдбата на човечеството? Имайте вяра в него, защото е сред вас и ви наблюдава отблизо. Ако се вгледате в себе си, ще усетите неговия взор.
Творецът иска да разбере дали наистина хората са достигнали до максималната стойност на човешкото познание, че сега се чувстват призвани да го унищожат като постижение на свръхсъзнанието. Това е доказуем факт, криещ своите корени в миналото. Атлантида унищожи познанието си, като заложи силата на мисълта в кристали, освобождаващи огромно количество енергия. Индивидуалната мощност никога не бива да превишава вселенската. В противен случай между тях ще настъпи дисхармония и вселенският разум трябва да излъчи допълнителна енергия, за да абсорбира излишека, появил се като краен резултат от енергийния обмен в природата. Измеренията на човешкия разум са безгранични. Но вие трябва да знаете, че понякога той се изявява в своята индивидуалност, която му пречи да се резонира с общото начало на Вселената. Тогава човек се чувства на върха на своята слава и не усеща как почвата се рони под нозете му. Рабия сега се подготвя за предстоящето събитие, като катализира в своите недра огромно количество оръжие, което вие й предоставяте. Европа тайно продава оръжие, без да се замисли, че един ден то ще се завърне като бумеранг върху нейната обител. Може би разпадането на социалистическия лагер беше една предпоставка, антихристът да получи допълнително захранване на своя зародиш. Историята е пълна с примери, когато един народ иска да се издигне над другите, но какво си получава? Когато се залага национализмът като национална кауза, се отприщват силите на тъмнината, които унищожават хиляди жертви. И сега арабският свят складирва оръжия, за които вие даже и не подозирате. Те набират своята мощ от вашето тяло и един ден ще се окажете напълно зависими от отрочето, което ще се роди благодарение на вашата намеса. Изпробват се биологични оръжия, които действат мълниеносно. Те ще смразят вашия дъх и вие няма да разполагате с време. Мисълта за последствията им върху хората не ми дава покой, защото аз съм сигурен, че те ще го изпробват върху тези, които са им отворили очите за неговата разработка. Затова искам да ви предпазя от мисълта, че отделен народ може да управлява света. Отпратете я далеч в Вселената. Нека никога тази мисъл не докосва вашите съзнания. Молете се това да не се случи. Ако отровите земята си, къде ще посеете зърното, което сам Абсолютът отделя за вас, за да ви изхрани като свои чада? Искам да вярвам, че това е само една илюзия и аз сънувам поредния си сън, без да си отварям очите. И когато се събудя, всичко това ще бъде само един спомен. Може би така трябва да го нарека този илюзорен свят, спомен от бъдещето, защото когато достигнете до него, той ще бъде унищожен като илюзия и ще се превърне в реалност. Нострадамус е огледалната проекция на разум, който е живял на Земята превъплотен в различни форми. Ако ви разкрия своите имена, сигурно бихте изпаднали в състояние на еуфория. Затова не искам да се откъсвам от повърхността на Земята сега, когато съм най-необходим на човечеството. Искам да бъда земен човек, който се ражда за да осъществи мисията на своя блян. Да бъде в услуга на хората. Освобождавам себе си от илюзорния свят, с мисълта, че не съм подвластен на неговите темпорални измерения. Живея в реалността и се чувствам задължен да ви направя съпричастни към моето откровение. Нострадамус е само една енергийна вибрация, довела ви до моето съзнание. И когато вие почукахте на кристалната решетка на моята памет, тя се възпламени за спомените от средновековието и те нахлуха със своята достоверност. Затова вие не анализирайте символичната достоверност на предсказанията, а се опитайте заедно с мен да вникнете в тяхната вътрешна природа. Аз мога да я разсекретя пред вас и ви обещавам само истина да строи от тях, така както съм я уловил в момент на съприкосновение с божествения разум. Извиквам за живот тези спомени, които тогава са били моята реалност. Никой не може да ги оспори, нали? Защото вие сте свидетели, че по-голямата част от тях вече са реалност. Предусещате следващите събития и искате да се потопите в тях, преди да са се реализирали като исторически факт. Наистина, Бог не ми позволи тогава да ви разкрие оптималния обсек на бъдещето, защото знаеше, че вие бихте изпаднали в психоза и нямаше да можете да регулирате своите емоции. Затова сега аз се явявам продължително една епоха, отминала във времето със своята безизходност. Но вие все още имате шанс да преодолеете предстоящите събития, защото те още не са заложени за изпълнение. Техните извлечения се виждат върху екрана на зрителната памет на вселенския разум, но те са само резултат на една прогресия, на която предстои да се реализира в бъдещето.
Божествената мисъл може да се прогресира. Затова сега аз я оставям да кристализира във вашата памет и може би едва тогава ще осъзнаете сложността на събитията и се опитате да ги предотвратите с вашите действия. Разбира се, че имате право да дадете своя глас за бъдещето на планетата и за спокойния сън на вашите деца, но сега не го осъзнавате като необходимост. Свикнали сте да плувате по течението на реката, без да се замисляте, че един ден тя ще ви изхвърли върху пустинния бряг, където няма да можете с кого да споделите мислите си. Ще бъда обективен. Така би изглеждала планетата, ако върху нея се изиграе драмата на една нова световна война. Искате ли да бъдете последният жител, на когото е отредено да остане сам на Земята, върху която неговите прадеди са изграждали миналото и настоящето на своите деца, а той сега унищожава тяхното бъдеще? Долавям как някъде във вас блесва искрица. Може би това е вашата съвест, която започва да се събужда и да разтопява ледените блокове в сърцата ви. Опитвам се да я стопля с дъха си и тя се разгаря в буен пламък, който разтапя студенината на вашето ежедневие и ви прави съпричастни към моята изповед. Сега трябва отново да ударя камбаната, за да ви разбуди изцяло, тъй като вие ще отворите очи за миг и отново ще заспите в илюзията на своите съновидения. Затова съм донесъл огромни чукове, с които удрям по заспалата ви съвест и тя звънти като мембрана в ушите ви. Стенете, хора, и се освободете от тънката мрежа на съмненията. Вие не разполагате с време сега, за да се колебаете дали да приемете моите думи за истинни, или да оставите това на бъдните векове, когато други ще ти отразят като пророчества, които вече са се сбъднали. Никога ли не сте пожелавали сами да участвате в съдбата на човечеството? Или сте свикнали някой друг да ръководи вашия сън, за да можете по-лесно да отреагирате на неговия завършек? Той вече е приключил и аз нищо не мога да направя. Така си казвате вие в края на своя земен живот и се устремявате към отвъдното с мисълта, че някой друг е дирижирал оркестъра, докато вие сте изпълнявали симфонията на своя живот. Сега аз съм бумерангът, който абсолютът ви изпрати от средновековието. Завърнах се отново при вас, само че този път не ви нося спокойствие за предстоящите събития, които вие ще преживеете и осъзнаете, когато се събудите, че нещастието е сполетяло други около вас, а вие сте останали невредими. Бумерангът докосва вашите съзнания и ако вие проявите твърдост да го задържите с силата на вашата земна устойчивост, той ще помете всичко след себе си. Ще се завърне в средновековната мрачна обител на Нострадамус, където той се взира в огнения заряд на божествения разум и изписва 400 след 400. Не ме отхвърляйте и сега, когато нося със себе си силата на сбъдналите се пророчества, а тя е заредена с отпечатъци на революции и кървави конфликти, изгарящи сега моята съвест. Аз трябва да ги изхвърля оттам, защото те ще възпламенят началото на следващите събития. Чувате ли, хора? Бъдещето хлопа на вашата врата. Стенете и отворете, за да осъзнаете мрачната картина на войната, чертаеща своята зловеща сватба с най-коварния принц на тъмнината, който се захранва от вашата илюзия, че виждате ли, може би не всичко от предсказанията на древния астролог ще се сбъдне и вие ще станете свидетели на техния илюзорен мираж. Бих искал да е така, без да се страхувам, че след това вие ще ме обявите за най-мрачния скептик, заложил на карта вашето бъдеще. Така да бъде. Аз съм съгласен да приема вашата оценка, ако вие успеете да превъзмогнете у себе си устрема за кръвопролития и войни. Тогава ще се чувствам най-щастливият човек на света, защото съм успял да пробудя вашата съвест и вие сте преодолели нишките на кармичната обвързаност, разрушавайки крайното извлечение в вселенската памет. Освобождавам ви от обвързаността на моите предсказания и ви оставям свободни като птици да полетите към бъдещето, където сами да изградите илюзорния завършек на 2000-летието. Ако се стремите към това, бъдете сигурни, че то вече е реалност. Нострадамус се отдръпва от пътя ви и ще остане само един ням наблюдател на събитията, които вие ще заложите като собствено извлечение на вашата съвест. Ето че постигнах до това, за което мечтаях. Да се вместя във вашите съзнания като мисъл. Да ги взривя за размисъл и да застана на прага на бъдещето като един обикновен човек, който ще участва заедно с вас в сътворението на един нов свят, светът на божествената мисъл. Сигурен съм, че това е най-правдивото решение, което вашата памет отсъди. Затова се чувствайте свободни да се вложите в бъдещето с силната мисъл,
че можете да превъзмогнете началото на една бъдеща световна война и излезете от този двубой като победители. Аналитичната памет на Вселената сега се колебае къде да постави своя акцент. Дали на тези събития, които сам Абсолютът заложи като една бъдеща прогресия в обсега на своята реалност, или на това, което сега Нострадамус предлага на хората. Една реална възможност да се вложат в тази прогресия и да изменят крайния и резултат. Може би ще трябва да се обърнем към времето като към една енергийна величина, която може да се заложи в общия план за спасението на човечеството. Как да изравним реалната и иллюзорната му стойност, така че да се получи резонанс между земния и небесния огън, т.е. те да се изравнят по своите трептения? Тогава Земята ще може да регулира осовата си линия и ще се вложи в отстраняването на една бъдеща орбитална проекция. А тя може би няма да се заложи, ако земният център се изравни на една линия с центъра на Слънцето. Този синхрон ще премахне различията, които сега се наблюдават и резултатът ще бъде великолепен. Изравняване съзнанието на човека с свръхсъзнанието на абсолютния разум. Ако това се извърши в допустимите граници, бъдете сигурни, че прогресията заложена в началото на една бъдеща световна война ще се измени в реалната представа на настоящето, в което хората сами ще решат как да обновят края на 2000-летието. Очертах края на една прогресивна тенденция в развитието на космичния план, не защото се вглеждах в положението на небесните тела и не защото аз определих вашето бъдеще преди столетия като неизбежно. Направих го защото ви обичам, хора, и искам да завърша живота си с спокойно затворени очи, които ще виждат не само в бъдещето, но и в настоящето, очертало се като една мирна експанзия между хората. Може би все някой ще повярва на стария астролог, който затваря страниците на средновековните сказания и се замисля дали чрез тях не прави услуга на бъдещето, което очаква изпълнението на древните четиристишия. Никой не трябва да го съди. Тогава той дойде на света, за да ви отвори очите за бъдещето и да изпрати в него своя бумеранг, който сега застава на вашия път да посрещне удара върху себе си и да рикошира в неговата сила със словото гърмящо като светкавица. Умолявам ви, не го приемайте като приумица на един стар човек да се освободи от тежестта на миналото и да се прехвърли в бъдещето с лекота, без да чувства върху себе си последствията от думите изказани преди векове. Аз се върнах отново, защото искам сам да изтлея в огъня, който вие ще запалите със своята съвест. Сега се чувствам удовлетворен, че изказах болката на един от минал живот и се зареждам с вярата, че тя повече никога няма да се върне в моето съзнание. Вярвам, че когато един човек пожелае, може да вдигне върху плещите си земната сфера и да я понесе в вселенския простор като една олекнала съвест. Леко ми сега на душата, защото можах да се освободя от моите спомени, но не искам вие да се натоварвате с тях и да се чувствате обременени от тяхната истина. Тогава нека заедно се устремим към Слънцето и оттам да наблюдаваме целостта на планетата. Нека осъзнаем, че тя е нашият дом, в който винаги се завръщаме, когато дочуем, че някой произнесе нашето име. Трябва да вярваме във вечността на природата и да се вложим в нейния непрекъснат обмен. А това ни задължава да бдим над съня на планетата, която ни ражда за живот. Френската армия ще бъде победена от Италия. От всички страни конфликти и грамадни загуби, изказването на тази мисъл е свързано с определени събития. Ще избухне военен конфликт, в който ще вземат участие редица европейски страни. Виждам как Земята се обагря от кръвта на хиляди жертви, изгубили шанса си да продължат своето земно съществуване. Усещам хладина, която ме обгръща от всякъде и съзнавам, че това е полъхът на смъртта. Франция, ти ме роди преди столетия и аз съм длъжен сега да те предпазя от изхода на една двустранна обвързаност, от която ти няма да можеш да излезеш с чест. Затова сега използвам времето като съдник на едни бъдещи събития и го влагам в тях, за да разбера защо ти искаш да нарушиш целостта на Италия, без да се замислиш, че с това си залагаш кармата на обречените, които не се замислят какви ще бъдат причинно-следствената връзка от техните действия. Индивидуалната мощ на твоята армия няма да може да се справи с неизбежността, която следва от нахлуването на една страна в територията на друга. Нима ти си забравила шовинизма на една друга европейска държава, която не можа да осъзнае какви ще бъдат последствията от нарушаване суверенитета на страните, където нейните танкове разрушиха устоите на човешкото познание?
Сега и ти дръзна да направиш тази крачка, без да се замислиш какво ще последва от това. Искам да ти помогна сега, преди да си осъществила твоя замисъл, но ти навярно си забравила стария Нострадамус, излял стихията на Божия гняв в своите пророчества. Тогава може би все още не е късно да ощениш това преимущество, че си дала подслон на неговата душа, превъплотила се в личност, достойна за уважение. Сега искам да бъда откровен към тебе и другите страни, които ще се заложат във войната, без да разсъждават, че това е началото на едно бъдещо страдание, заложено като кармична определеност на един народ да се вплете в съдбата на човечеството при една бъдеща световна война. Не се опитвай да показваш превъзходството си, измерено в мощността на съвременните оръжия. Знам, че сега ти водиш борба за намаляване на американското влияние в Европа, но какво да кажем за това, че ти тайно складираш оръжия, които един ден ще се обърнат срещу самата теб и ще те покусят в твоя бяг срещу смъртта. Формирай у себе си мисълта, че ти не трябва да се намесваш пряко във войната, защото това ще бъде крах за твоята националност. Битките ще се водят на живот и смърт и никой няма да отстъпи от установената позиция, устоявайки своите завоевания. Но ти си ми близка по дух и аз искам още сега да използвам правото си на човек, живял в твоята обител и да изрека думата вето. Забранявам да участваш в тази война. Сега съм по-спокоен. Изказах това, което трябваше да изкажа преди 4 столетия. Но тогава нямах смелостта да го сторя. Аз тогава не осъзнавах, че квадрините, които изписвах върху белия лист, един ден ще се реализират в историята на човечеството като мрачни събития. Замразявам мисълта на абсолюта в кристален саркофаг. И само ако вашата съвест не успее да се събуди до край, тогава светлинен лъч от нейната сърцевина ще унищожи мисловния обсек. И ние ще станем свидетели как оттам ще се излее лавата на бъдещата кръвопролитна война. Истината отново се завоалирва пред моя поглед и аз не искам да вярвам, че ти няма да се вслушаш в моя глас. Опитай се да си представиш бъдещето. Навсякъде разрушения, пожари и потоци кръв. Нима ти желаеш това да се случи, страна на моите деди? Искам от теб сега да преосмислиш мисълта за загубата, която ще те сполети във войната ти с Италия. Животът го доказва това съждение, че който копае гроб други му, сам пада в него. Затова искам сега да се вслушаш в думите на пророка от век, живял в пределите на твоята страна, огорчен от факта, че един ден тя ще стане ожесточена арена на бойни действия, които ще се пренесат извън нейните национални граници. Италия е в немилост. И може би ти ще нанесеш първа удар, който ще превие снагата й, но това ще бъде само началото на края. Понякога не се усеща болката от удар, но когато тялото претръпне, започва да боли. Тогава звярат, който ние сме ранили, изпада в състояние на фанатична устременост и може да ни подгони, както бикът и тореадорите, развяващи червените плащове пред очите му. Истината се крие в символиката на моите слова и ти трябва да бъдеш доволна, че сега я изричам без предубеждение на чия страна ще застана. Знаеш моето верою, ненавиждам войната, независимо къде се водят сраженията. Сега няма да разсъждаваме чие зрелище ще ощастливим с тази загуба. Трябва само да се опитаме да я анализираме от гледна точка на народа, който ще бъде ощетен от чуждото нашествие. Вярвам, че може би ще оцениш моето предложение за ненамеса във войната. Само така абсолютът ще може да осъществи божествения си промисъл за предотвратяване на кървавия сблъсък. Може би ще попиташ защо ще се извърши това стълкновение между двете армии. Това ще бъде един ключов момент, в който ти ще получиш правото да изплатиш кармата, която Наполеон Бонапарт причини на страната със своите завоевателни походи. Само че не си въобразявай, че отново ще бъдеш предвождана от воинствения французин. Него вече го няма. Той унищожи своята обвързаност с френския народ и заложи в основата си един друг национализъм, доказал през Втората световна война, че не трябва да се използват нравствените заложби на човека за осъществяване на неговата мания за величие върху страданието на други националности. Хитлер беше мъшата в ръцете на националистите, но той си счупи врата по същия начин както и Наполеон, без да осъществи до край пъкления си план. Може би ще попиташ защо беше унищожена немската армия, славеща се със своя безпощаден фанатизъм. Те заложиха в основата на войната ненавистта си към еврейските духове, а Бог не обича когато някой унищожава свободата на един народ, който и без това изкупваше греха си за поругаването на Христовата енергия.
Трябва да споменем факта, че евреите са пръснати по целия свят като националност. Има предсказание, че когато те се съберат на едно място, ще се положи началото на една бъдеща световна война, имаща за основа причинно-следствената връзка на съдбата, която беше безпощадна към еврейската общност. Само че вие не ги търсете на обичайното място. Те са фокусирани в богоизбраната страна, запазена като цялост от светлината на разума. Може би това ще ви подтикне към размисъл, че последните години на Хехети век ще бъдат арена, върху която ще се разиграват библейски събития, осветени от към реалната стойност на своята давност. Тогава защо да не се замислим, че всяка страна ще трябва да изплаща своята кармичност сега, когато светлината на триединния разум озарява земята, върху която ще извърши ритуала на второто пришествие. Всяка страна ще започне да разплита съдбовната си нишка. От тази позиция трябва да се проследят допирните точки между нея и другите страни, с които тя е била в кармични взаимоотношения преди векове. Така че ти сега трябва да осъзнаеш факта, че с започването на една бъдеща световна война, ти се влагаш в съдбата на страна, определена да развърже кармичния възел на своята обреченост и да се изложи на опасността сама да ближе раните на своето прегрешение. Искам да ти помогна, но ти едва ли ще се вслушаш в моя повик. Причинно-следствените връзки не могат да се прекъснат от един човек, опитващ се да се вложи в националната карма на една страна, приела го в миналото като свой роден син. Изпитвам чувството на неудовлетворение, че не мога да предотвратя това, което ще се случи след години, но ми се иска да вярвам, че ти ще излезеш с чест от това бъдещо изпитание. Може би след това ти ще се поучиш от загубите и ще започнеш на чисто своя бъдещ живот. Аз вярвам, че когато изгори националната карма, тогава народът започва да се извисява в духовен план. Това е една предпоставка, че селекцията е отсяла ненужния баласт, а е оставила най-ценното – зърното, което ще се разклони в житни класове, избояващи върху една обновена земя. Може би някой от вас ще се опита да ме опроверга и ще ме обвини в защита на войната като неизбежно средство за погасяване на националната карма. Имате право, ако разсъждаваме от гледна точка на земната позиция. Но ако се извисите до нивото на вселенската обхватност, ще съзрете Земята като един огромен организъм, чието артерии се преплитат и обхващат целостта на планетата. Тогава как да направим така, че всяка националност да има собствено кръвообращение? Може би това е възможно, ако се говори за отделен индивид, получил правото да пренесе наследствените белези на своя ген. Но ние говорим за всеобщ механизъм, осъществяващ непрекъснатото снабдяване на Земята с кислород. И ако всеки се грижи за собствената си страна, без да осъзнава, че тя се намира в причинно-следствена връзка с съседната, тогава можем ли да говорим за общуване между народите, без да осъзнаваме, че човешката душа е интернационална? Тя се влага в границите на отделните националности, без да очаква разрешително от вашите тела. Много са жертвите покусени от Наполеоновите армии и сега те са фокусирани на италианска земя. Когато нападнете тази страна, паметта им ще се отключи за спомени, за които вие даже и не подозирате. Може би сега те ще отмъстят на френската кауза за опита да нарушат техния национален суверенитет. Тогава вие ще станете свидетели как те ще отстояват на индивидуалната си определеност да отмъстят на враждуващата страна. Извиквам за живот паметта на Нострадамус. Използвам способността на човешкото съзнание да съхранява информация в определени пластове. Вие сега разговаряте с мен, благодарение на моя индивидуален мисловен обмен с вашата памет. Ние влизаме в досег с свръхсъзнанието, което ни дава възможност да разграничим отделните информационни ядра, отговарящи на нашите минали претворявания. Така се стига до извода, че Нострадамус сега изживява своя пореден живот на Земята. Паметта му се съхранява в съзнанието на земен човек, приел за своя родина страната с свещеното име България. Отключвам информационната си банка, за да вземете от нея най-ценните скрижали, които ви отдава душата ми. Все още не можете да отреагирате на това феноменално явление, при което паметта на човека се събужда за живот, за да ви разкаже своите спомени от миналото. Оставям на вас да прецените дали това, което ви излъчвам, е истина. Ако все още не сте в състояние да оцените нашата близост като достоверност, оставете се на илюзията.
Нека тя ви води напред към бъдещето, където ние заедно ще се потопим във вибрационната мрежа на Вселената и ще извлечем информация, заслужаваща нашето внимание. Освободете се от земната представа за време и пространство и се потопете в енергосистемата, в която ние съществуваме като частици от вселенския разум, обогатяващ нашето съзнание чрез индивидуална информационна нишка, равняваща се на жизнения дъх на Твореца. Оставете аз да ръководя телепатичния обмен на мисли и сами ще се убедите, че Божественият свят е само на няколко мили от вас. Това, което сега възприемате с мисълта си, може да се измери с пространствено измерение подвластно само на времето. А ние знаем, че то не съществува извън обсега на нашата Вселена. Време и пространство са понятийни величини, заложени като отделни мисловни звена в нашето съзнание. Измеренията се извършват на базата на човешкото възприятие. Вие определяте техните величини за достоверност. Всъщност, те не съществуват извън образната представа на Вселената. Опитвам се да ви обясня начина, по който може да се предскаже някое събитие. То е зафиксирано върху лентата на вселенския компютър и остава само времето да се докосне до него и то да се оживотвори под неговото въздействие. Останалото е само игра на въображението. Вие живеете в ограничено от времето пространство и си мислите, че това е реалност, в която вие се претворявате за живот. Всъщност това е една илюзия, осъществена във времето и пространството благодарение мисловния обсек на Твореца. Ако той излъчи към вас определена мисъл, тя кристализира в неговото съзнание като мечта, след което се отразява върху огледалния слой на кристалната сфера, в резултат на което върху обратната страна се реализира един илюзорен свят, създаден благодарение на отразената мисъл на Създателя. Сега това ви се струва толкова фантастично, че вие просто затваряте очи и продължавате своя сън. Аз оставам да бдя над него, защото той е моята мечта. Ето че отново се отклонихме от темата за предстоящата война, но аз исках чрез този илюзорен отрязък да ви напомня, че вие не бива да се определяте като реалност, която не може да се справи с илюзорната същност на своя живот. Вие трябва да повярвате на абсолютната мисъл, че вашият живот е сътворен под въздействието на една мисъл-мечта. Ако осъзнаете това, ще се устремите към нея и ще искате да я запазите в същия вид, в който тя е излъчена от абсолютната памет. Животът продължава, независимо дали вие ще го възприемете в неговия двустранен облик. Ще се раждат и умират хората, а вие все още не можете да осъзнаете същността на жизнения процес. Ако сега ви попитам, защо се подготвям за война, сигурно не бихте ми отговорили. Вие действате по инерция. Трябва да унищожите тези оръжия, които сега подготвяте, без да осъзнавате, че утре те ще се завърнат отново при вас, за да унищожат достиженията на човешкото познание. Тогава какъв е смисълът на играта? Абсолютният разум сътворява светове, които след време се превръщат в отровни гъби, изконсумирващи създадената материя и превръщайки я в плесен. Така ще ви говоря сега, както някога, с символи, защото не разбирате от конкретни образи. Може би искате да обявя датата, в която ще бъде началото на войната, броя на жертвите и тогава ще останете доволни, че старият астролог е уловил най-точния момент, предсказан от небесните тела. Войната е най-жестоката мисъл, която вие залагате в своето съзнание. Нима не осъзнавате нейния пагубен характер? Абсолютът реализира своята мисъл мечта за сътворение на един илюзорен свят. Докато тя достигне вашата памет, рикошира в тези участъци, в които се е натрупала отрицателна енергия и вие осъществявате своя пъклен замисъл. Не се замисляте върху факта, че с това нарушавате целостта на ядрената енергия, заложена в основата на космическия взрив. Вселената е една енергийна цялост. Ако вие изчерпите една част от нея за изпълнение на воинствените си стремежи, то вие унищожавате нейните съпротивителни сили и тя се поддава на определен процес, известен в астрофизиката като изкривяване на пространството. Тогава тя става подвластна на мощни вихрови потоци, нарушаващи енергийните закони на Вселената. Те трябва да се устремят към този участък, в който времето и пространството са се сляли в едно, вследствие на което се получава енергиен пробив. За да се възстанови енергосистемата на Вселената, от нея трябва да изтече този заряд, който се получава при натрупването на отрицателната енергия, известен като тъмнина. Със своята дейност, вие подготвяте раждането на Антихриста, а след това се чудите защо той си взема поредните жертви.
Потопих ви в извън вселенските представи за реалност, за което моля да ми простите. Исках да разгледам този процес като изява на вашата мисъл и мисля, че успях да го постигна. Сега можете вече трезво да разсъждавате върху проблема дали една нова световна война би ви донесла издигане на съзнанието, или би унищожила енергийния потенциал на човечеството, превръщайки го в една непотребна маса, която ще изтече във вид на енергиен поток извън Слънчевата система, за да попълни вакуума в Вселената и да доизгради защитната й мрежа. Нострадамус е продължител на една средновековна традиция да завоалирва истината в нейните илюзорни представи и вие не бива да ме съдите за това. Аз не съм войнолюбец и не желая да остана във вашите съзнания като най-мрачния пророк на средновековието. Оставям ви сами да решите дали ще използвате оръжията, които натрупахте досега, или ще ги унищожите. С това ще докажете на себе си, че вие няма да оставите мисълта на Твореца без покритие. Сега да се върнем отново в средновековието, където аз дописвам израза на пророчеството. И се надявам в следващото си сказание да бъда още по-точен. Никой няма право да ме обвинява в празнословие. Историята на Земята е записана върху страниците на Вселенската памет, но само този, който е участвал в нейното създаване, може да разчита символичните й означения. Оставете на мен тази грижа да разгадавам бъдещето, а вие се определете като градители на настоящето. Само то може да ви изведе в желаната посока. Това е много силна мисъл, нали? Аз я залагам като основен тендем на епохата, в която живея заедно с вас. Човечество, ти си моята мечта. Затова аз определям като най-щастлив миг в живота си този, в който съм те създал с мисълта си. Опитай се и ти да ме разбереш. Ако тя се е изкривила в определени отрязъци, трябва да се опитам да я изправя. В противен случай тя ще се взриви под напора на ядрената енергия, която освен за изграждане на един разумен свят, може да се използва и за разрушение. Тогава ти трябва да решиш дали да останеш във времето и пространството като една илюзия, неспособна да се справи с реалната си представа за действителност, или ще се взривиш под напора на моите мисли. Трябва да призная, че не съм способен да я достигна. Мисълта е бързоходна. Тя ще се устреми към други слънчеви системи, където ще изгради нова разумна общност. Но вие никога няма да се върнете като гости на тази земя и аз няма да мога да ви наблюдавам, защото ще се разселите в измеримостта на Вселената и никой няма да си спомня, че някога е съграждал общности, отговарящи на неговия мисловен потенциал. Сега съм спокоен. Изказах това, което терзаеше душата ми и се надявам, че за в бъдеще, вие ще ме помолите да съгласуваме нашата мисъл с началото на Вселенския разум. Само така можем да постигнем единение с абсолютния му център. От страната на римляните ще бягащи, от блъсната Франция. Врагът ще мине реката след една съмнителна победа, но Нострадамус отново се влага в семантичния заряд на изказаната мисъл. Трябва да призная, че сега виждам как редиците на твоята армия не спазват своя ход. Твоите войски нарушават строен шия си ритъм, а това е предзнаменование, че ти ще дадеш кървава дан за това, че си навлязла в пределите на Италия. Издала си заповед да се бият до край, без да помислиш, че това са твоите синове, които ти изпращаш на явна гибел. Тогава защо не отмениш заповедта за нахлуването? Може би кървавият сблъсък ще бъде предотвратен? И аз не съм уверен, че това ще се сбъдне, след като анализирах неговата вероятност за победа. Може би ти ще се замислиш дали да го изпълниш. Нали вече знаеш, че ще претърпиш огромна загуба? Франция е страната, която аз не искам да виждам, че фигурира в бъдещите световни събития. Но трябва да съм сигурен, че тя ще запази суверенитета си на страна, която не желая да се влага във войната. Искам да бъде така. Желая го. Затова го изказвам в миг на раздвоение, в който виждам, че с този акт тя ще освободи своята кармичност, но ми е жал за синовете, които майките ще изпратят със свити сърца. Нали един ден те може да не посрещнат соколите си, оставили своите кости по бойните полета? Хора, опомнете се и не влизайте в конфликт с самите себе си. Вие причинявате зло на планетата, а тя никога няма да ви прости това. Изберете друго оръжие, чрез което да се противопостави не един на друг. Може би чрез символичната представа на мисълта да се опитате да надраснете тези, към които сега насочвате своите оръжия. Освободете се от негативността на вашите мисли и сами ще се убедите, че действията ви ще бъдат насочени към други измерения.
Тогава сам Абсолютът ще се включи към вашето обновление и вие ще се убедите, че той е на ваша страна, когато се касае за духовна еволюция. Идваме на света да изживеем тайнството на нашия живот. Тогава защо не уважаваме неговото индивидуално общение с разума? Вие сте тези, които ще се реализирате в неговото бъдеще. Затова нека сега да се споразумеем. Аз ще се опитам да ви отдалеча от същността на моите предсказания, а вие ще ми помогнете да забравя за тях, след като се обърнете към разума, който ви призовава. Не влизайте във война с Италия. Тя ще бъде пагубна за вашите синове и за страната ви. Нострадамус е символ на средновековния мистицизъм, но сега той притежава друго име. Ако искате да го откриете, обърнете се на изток, откъдето сутрин слънцето изгрява и се поклонете на неговия орел. Тогава може би един слънчев лъч ще ви докосне и това е лъчът на победителя. Толкова мога да ви кажа за себе си, а вие се опитайте да достигнете до моите инициали само чрез концентрация на мисълта. Аз съм заложен в тайната на Езида като представител на ранния езотеризъм и мога да ви кажа, че и в моите предишни животи съм боготворил слънцето. Присъствам върху египетските папируси с името, което вие обожествявате, Хермес Тримогъщи. Изказвам словата и сам не вярвам на словата, долитащи от паметта ми. Това е отговорно начинание, да се изявиш пред световната общественост, като един от водачите на древния окултизъм. Знаете ли какво ме тревожи в този миг? Вие си мислите, че сега ще се изказвам в полза на моята древна слава. Зная, че един ден вие сами ще се убедите в достоверността на моите думи, когато паметта ви се събуди за живот. И тогава ще си кажете, истина е. Защо не му повярвахме? Живял съм и в други страни, но сега споменавам само едно име. Хермес е претворяване на моя дух и аз се гордея, че още в древността съм създавал школи, в които другите около мен да се устремяват към единение с слънчевия център. Хермес Тримогъщи. Името може би не ви говори нищо, защото вие сте отдалечени по време и пространство от епохата, в която ние изграждахме мисъл, освободена от определения статут на обществото, което не можеше да приеме всичко за истина. Обвиняваха ни в илюзорни измерения на мисълта, която сам Абсолютът влагаше в нас. Сега аз отново съм тук и нося своето бреме от миналото. Искам и вие да поемете частица от него. То ще ви разкаже за отминали събития, в които може би и вие сте участвали. Ако тогава сте повярвали на египетския жрец, сега ще трябва да повярвате и на мен, защото аз нося неговата енергия. Хермес е създал една велика школа в Египет. Тя е посветила в тайните си много ученици, които днес се намират покрай мен. Ако ние се съберем отново, това ще означава, че египетският храм на тайнствата се е преместил в Европа. Езотеризмът не е от вчера. Той има дълбоки корени, но само този, който е участвал в тяхното изграждане, може да се вложи в неговата основа и да се определи като окултен ученик. Сега епохата е друга и ние притежаваме имена, които трябва да защитаваме с чест. Затова когато вие ме позовахте с името на Нострадамус, аз се върнах столетия назад, за да измеря миналото с настоящето, в което сега се подвизавам. Не бих искал да се връщам назад във времето, когато съм предсказвал предстоящите събития, но вие го пожелахте. Не мога да се въздържа от коментар, който ще направя в името на това, което ще се случи. Италианската армия ще защитава честта на своята страна и вие не бива да забравяте, че тези, които първи навлязат в чужда територия, ще понесат страдания. Те не са спазили международния статут за национален суверенитет. Освобождаването ще се извърши по пътя на кръвната операция, или както вие я наричате, класически стил на война, при която ще се извърши сблъсък между двете страни, потърпевшата и нападателната. Виждам реката, която ще стане разделната граница между двете войски. Французите няма да могат да осигурят защитна мрежа зад гърба си. Те ще се надяват на умението да отблъснат италианците, които ще плуват в свои води. Реката ще бъде разделът между двата войскови лагера. Тук ще се извърши кръвопролитие, което ще накара французите да отстъпят, независимо че те все пак са удържали победа. Италианците ще отблъснат вражеската войска. Но живите няма да могат да възкресят мъртвите. Затова сега не искам да говоря за бойните сражения, които ще се извършат от двете страни, а да ви напомня, че последствията от тях ще бъдат драстични. Когато се говори за бъдещи действия, трябва да се има предвид, че те още не са се извършили, което обяснява илюзорния характер на техните измерения.
Винаги се отчитат реалните стойности на дадено действие. Съвременниците на епохата ще могат да оценят най-трезво последствията в тяхната измеримост. Животът го доказва това непрекъснато явление на мисли, стелещи се от миналото към бъдещето. Но вие не залагайте на тяхната достоверност, докато сами не станете свидетели на събитията. Ето, че и сега не ми е по-леко, отколкото преди 4 столетия. Аз трябва да отговарям за словата, които съм записал, но вие не търсете в мене човека, който го е направил умишлено. Приемете ме само като приемник на божествената мисъл. И това ще ме оправдае в известна степен пред вас, защото аз не съм ги пожелал тези събития. Само съм погледнал в бъдещето, където вие чертаехте с замах своята съдба. Сега мога да отговарям само за определения метод на възприемане на пророческата мисъл. Когато попадах в състояние на медитативен транс, в областта на третото око се отваряше врата, през която прекрачвах прага на бъдещето. Трябваше да го извърша този преход. Истината напираше със своя устрем и я виждах с очите си. Толкова е просто да осъзнаете моите пророчества като картини от бъдещето, които се запечатват в моята памет. Тогава сам Бог ръководеше този двустранен процес, при който мисълта на отделния човек се слива с космичното съзнание. По този начин възприемах бъдещите събития. Сега това е минало, но аз искам да осветля метода на възприемане, при който индивидуалната памет на пророка се влага в Вселенската. Тогава между тях се извършват два процеса, в резултат на което се оформя едно бъдещо събитие. Приемете го като синхрон между мисълта на Твореца и индивидуалното й отражение в огледалния свят. Зная, че това сега не ви задоволява. Вие искате да уточня имена на местности, градове и села, където ще се проведе решителната битка. Не мога да го направя. Нямам право на това. Може би защото времето е отчело миналия ход на стрелката и аз сега се чувствам отговорен пред вас, че ще трябва да обяснявам историческата давност на моите предсказания. Абсолютното начало на разума не ми позволява отново да се вложа в предстоящите събития, за да ги обрисувам в тяхната пълна достоверност. Може би сега вие ще си кажете, илюзорен сън е сънувал Нострадамус, щом сега не може да обясни хода на предстоящите събития. Може би сте прави. Преди 4 века аз наистина сънувах сънища. Но ето че сега съм буден и мога да осъзная това като предизвикателство към себе си, за да се опитам да ви събудя от земния ви сън. Ако не успея, това е доказателство, че съм се събудил твърде рано. Ще трябва тогава да изчакам крайния гонг на века, след който ще настъпят такива изменения в човешкото съзнание, че и вие ще се очудите. Използвам случая, в който вие разбунихте паметта ми, за да ви улесня в опита, който аз притежавам спрямо илюзорния сън на живота си. Хора, не заспивайте отново. Сега е моментът, в който аз ще ударя камбаната, за да можете да си кажете. Стига вече илюзия. Стига вече сън. Трябваше да бъдем готови за този разговор. Само че ние не можахме да осъзнаем, че сме изпаднали в състояние на хипнотичен сън. Не отговаряхме на въпросите, а се лутахме между стойността на илюзия и реалност. И се мъчихме да определим къде е тяхната граница. Винаги сме се възприемали като реални форми. Кой се интересува от нас? Наистина ли ние съществуваме, или си мислим, че сме се вложили в мисълта на Твореца? След като е изказал своята мечта, ние сме изкристализирали в неговата памет, в която той е вложил себе си в илюзорното съществуване на мисълта си. Навлязохме в непознати води и трябва да се научим да плуваме по течението. Това ще ни помогне да стигнем до жадувания бряг, където ще намерим себе си. Рабската мощ ще завладее света. Осъществява се енергийна трансформация на мисълта, заложена в миналото. Сега ще трябва да я избършем от пепелта на забравата и да я поднесем на настоящето като един ценен дар от средновековието. Нострадамус изплува от мистицизма на своето време и се притаява в тялото на един обикновен човек, анализиращ мисълта си като продукт на божествената промисъл. Никой не вярва в неговото пришествие. И това е едно доказателство, че сега той може отново да се обвие в таинственост и оттам да проповядва своята истинност. Арабската мощ ще завладее Европа. Ако направим прогресия на тази мисъл, ще достигнем до извора, който я излъчил преди столетия. Отнася се до могъществото на капитала. Истината се крие в стойността на черното злато, което вие ще трябва да плащате, защото ще изпаднете в положение на прокудено общество, изсичащо горите си, за да се стопли.
суровината, която тече по тръбопроводите, наистина ще бъде необходима за вашия жизнен стандарт. И вие няма да се поколебаете да плащате за нея с оръжие. Не искам да ви плаша, но и това време ще дойде. Вие ще извадите военните си арсенали и ще ги замените с топлината на черното злато. Усещам как то се разлива навсякъде и опустошава душите ви. Арабският петрол ще замъгли съзнанието на мнозина от вас и няма да можете да отсеете истината от заблудата. Сега е време да ви предупредя. Аз знам, че това, което сам Бог е изповядал чрез мен, ще се случи. Трябва само да съм сигурен, че и сега не греша, като се опитвам да ви внуша истината за арабския капитал. Никога не е късно да отвориш очи и да погледнеш към слънцето. Затова сега ви умолявам. Обърнете се към него и го помолете да ви предпази от тази обвързаност. Само то може да промени енергийния обмен в природата и да ви запази като националности. Ще минат години и вие сами няма да усетите как ще се кланяте до земи на тези, които обхождат земите ви и търсят път към сърцата ви. Но вие няма да можете да се справите с звъна на метала, защото днес той е по-силен от всякога. Ще потече нефтът от петролните кладенци и ще складира едно раболепие пред неговите магнати. Но вие няма да усетите как те ще ви сграбчат в мрежите на своите желания и след това ще бъде трудно да изплувате оттам. Опитвам се да ви предпазя от влиянието на арабския капитал, но вие ще ми се противопоставите, че той е желаният гост на вашата трапеза, защото вие не можете без неговата суровина. Така да бъде. Ще се отдръпна назад и оттам ще наблюдавам как вие ще изстрадате своето страдание. Кажете, какво по-голямо богатство от това да уловиш слънчевите лъчи и да ги впрегнеш в термоядрен процес, който ще ти донесе така необходимата топлина? Може би вие все още не вярвате, че слънцето може да задоволява природните ви нужди от светлина? Нека за сега да не спорим, а да се опитаме да премислим трезво нещата. Ако вие се поддадете на петролната змия, тя ще допълзи до вашия прак и тогава вие няма да можете да преодолеете мощта на нейния огън. Не бива да се опасявате, че аз ви проповядвам илюзорна картина, в която вие се чувствате опиянени от богатството на шейховете. Това, което сега изричаме, е живата реалност. Изтича черното злато на Арабия. Вие го събирате в шепи и го влагате във вашите домове. И се успокоявате от мисълта, че сте постъпили правилно. В същото време те складират оръжие, което вашите деца са изработили с ръцете си. Кажете, нима ще спите спокойно, когато на километри от вас се трака оръжие? Кой ще защитава вашия сън, ако вие сега не осъзнавате истинността на моите думи? Бъдете трезви, когато решавате съдбата на децата си, за да не стане нужда след време да съжалявате за пропиляната възможност сами да събирате съчки за огъня, който може да ви стопли по-добре, ако е запален от вашите сърца. Арабските магнати се домогват до сърцевината на вашите сънища. Те ви осигуряват пламъка, но вие трябва да знаете, че когато той се подклажда от чуждо огнище, никога няма да ви стопли. В същия момент вие отдавате от себе си това, което осигурява вашия суверенитет. Незабавно загасете огнището. Полейте го с вашите сълзи, защото аз знам, че ще има страдание, когато вие се окажете потопени до гуша в лепкавата смрад на мазута. Затова не мога да стоя безучастен и да премълчавам събитията, които ще се случат, ако вие не се вслушате в достоверността на моите думи. Трябва само да отблъснете арабската помощ и да намерите друго решение на топлинния обмен, регулиращ се в природата благодарение на естествени източници. Животът го доказва този исторически момент, в който вие ще се опитате да забравите, че имате национална гордост. Ще приведете рамене и главите ви ще се долепят до земи, когато се поклоните на шейховете, обещаващи ви несметни богатства. Сега това е толкова призрачно, че само ако докоснеш, ще разпилееш миража на своето тщеславие. И когато неговите пари се разсеят съвсем, отново ще си останеш същия земен човек, какъвто си бил някога, богат на идеи, беден по душа. Трябва да побързаме, защото не ни остава много време. Изненадата ще дойде след това. Черното злато ще се запали и ще гори в продължение на години. Тогава вие едва ли бихте могли да се справите с пожара, който ще избухне във вашите души. Ще се побувствате унижени, че ще трябва да загубите свободата си, само защото сте се поддали на миража на неговия пламък. Знам, че вие ще ме оборите сега, защото имате пред себе си картата на света и можете да наблюдавате арабските граници, без да се страхувате, че един ден те ще се доближат и до вашите. Така направете. Само че не забравяйте едно.
Когато гори у съседа, пожарът може да премине и във вашия дом. Вие се обезопасете с зоркостта на вашия поглед. И никога не забравяйте, че когато отдавате повече отколкото трябва, се получава излишък, който може да се обърне и срещу вас и да ви рани с отровната стрела. Сега ви моля да не ме анализирате като средновековния прорицател, опитващ се да ви поучава с словата си. Приемете ме като един съвременник, дишащ заедно с вас отровните изпарения на черното злато. Аз наистина не мога да проумея как вие се поддавате на изкушението и с всеки изминат ден затъвате все по-дълбоко в шахтата на петролните магнати. Живейте по-своему, загрижени повече за участта на планетата, отколкото за топлината на вашето огнище. Ако и това не можете да сторите, то поне се вслушайте в думите ми, които един ден ще бъдат огнени слънца. И те ще изгорят вашите необмислени действия. Сега ми остава само едно. Да се загърна с черния плащ на мистицизма и да изчезна като дим през прозореца на вашите домове, за да се завърна утре, когато вие наистина ще ме позовете с силата на разума, който притежавате. Издигам препятствие между себе си и вас, защото се страхувам, че огънят на петрола може да ме докосне с дъха си. И тогава аз да се поддам на неговото илюзорно дихание. Винаги има една пролука, през която мога да се промъкна и да се опитам да ви защитя. Но вие готови ли сте да я изградите отново? А този път тя се е срутила под напора на вашето мълчание. Ще запали пожара и ще убива. Арабската мощ ще достигне своя апогей в деня, в който вие ще бъдете напълно зависими от нейните капитали. Тогава те ще използват своето предимство и ще блокират границите на своя петрол. Това ще се отрази пагубно върху вашата икономика. Вие няма да можете да се справите с инфлационната криза, която ще царува по вашите земи. Може би сега му е времето аз да ви предупредя за предстоящите събития, а вие да решите дали те ще се случат. Изборът е изцяло ваш, а на мен остава мисълта, която съм изказал преди столетия. Нострадамус се завръща в своята обител и оттам ще проповядва бъдещата прогресия на средновековните пророчества. Не бива да ме търсите върху пожълтелите страници на книгите. Аз съм извън тях и това ме задължава да се чувствам съвременник на епохата, в която вие живеете. Ще запали пожара и ще убива. Това е една символична изява на мисълта, в която съм вложил своето прозрение. Никога не приемайте еднозначното значение на думите. Винаги търсете втората природа на мисълта. Енергията на арабската мощ ще се разраства с всеки изминат ден. Ако сега изпитвате желание да узнаете къде ще се запали пожарът, ще бъда откровен с вас. Трябва да съм сигурен в това, което изказвам, затова още веднъж ще проверя мисълта. Арабите ще се обединят около един център, който ще използва мощта на своите огнестрелни оръжия. Освен това трябва да знаете, че той притежава мощни биологични оръжия, които ще използва срещу вас. В неговите подземия са изградени бункери, в които ще се притаят ръководните сили. А тези, които ще изнесат пожарите на своя гръб, ще бъдат подложени на страшни мъчения. Пораженията, обхванали потърпевшите, ще се отразят и върху техните тела. Оставете времето само да покаже истинността на моите думи. Но аз съм сигурен, че когато змията се задоволи с кръвта на жертвите, тя ще изплува на повърхността на своето леговище и оттам ще наблюдава кървавия пир на сатаната. Изпитвам угризение на съвестта, че сега отразявам тези събития, а не мога да ги предотвратя. Затова искам да бъда освободен от кармата, сам да се влагам в нейното извлечение. Има една мощна психологическа станция, която денонощно излъчва лъжепророчески слова към човечеството. Тя предупреждава за опасността, идваща от космоса, с цел правителствата на отделните страни да хвърлят повече усилия върху обраната си срещу илюзорни извънземни сили. Трябва да знаете, че това са измамливи сигнали, идващи от Земята. Тяхното средище се намира в сърцевината на арабския свят. Психотронната война ще се разрази по всички фронтове, тъй като тя е второто оръжие на противника. Мисълта се подлага на влияние. И когато с нея се тероризират мозъчните центрове, човекът се превръща в управляема система, в която зомбификацията е толкова ясно подчертана, че само ако се вложи мисъл в дадена заповед, може да се наблюдава насочено движение на отделни военни групи, които ще действат по указания от психоцентъра на тази станция. Истинската част на змията се намира в Тел-Авив. Ако вие можете да засечете нейните сигнали, то знайте, че това е само едно доказателство, че една бъдеща световна война ще се води по всички показатели.
Сега трябва да проследя разгръщането на пожара. Винаги се абстрахирам от конкретните имена. Затова и сега мисълта ми ще обходи контурите на огненото петно, разстилащо се с всеки изминат ден, достигащо и до границите на Европа. Може би вие сега не оценявате това като откровеност, но аз съм сигурен, че когато събитията започнат да се реализират в бъдещето, ще си спомните за моите откровения и ще си кажете. Трябваше да го послушаме. И да не отваряме вратите си за чуждия капитал, който сега ни е обвързал със своята икономическа обреченост. Антихристът ще се роди върху тази земя, която ще му предостави удобства. Не забравяйте, че името му все още е покрито с тъмнина. И ако вие не успеете да я разпръснете с лъчите на слънцето, може би един ден тя да затъмни и вашите домове. Истинският пожар ще пламне по-късно, когато отделните арабски държави се обединят около своя център. Тогава ще бъде късно да осъществите своя план за Европейски съюз, в който ще влязат тези страни, които са засегнати пряко от арабското владичество. Ще настъпят тежки дни за вашата икономика. Тя няма да може да издържи на общия блокаж от страна на Арабската лига. Ако използвате правото си на потърпевши страни, желаещи да се освободят от икономическото иго, то може би за вас най-приемлив ще бъде пътят на омиротворението. Вие не бихте могли да се справите с освободените сили на арабския свят, които са толкова мощни, че ако се опитате да ги предизвикате, те ще ви изгорят до основи. Аз ви препоръчвам мирни преговори. Те няма да ви донесат изгода, затова пък ще осигурят на страните ви свобода и независимост. Ако не се постигне това, следва да се очаква, че змията ще се разгъне по всички фронтове. Пожарът ще продължи да се разраства и ще остави след себе си само незараснали рани. Може да се очакват много жертви, които ще попаднат в обсега на огнените пожари. Но вие вече сте неспособни да ги изтласкате, защото вашата сила е унищожена и вие не можете да се справите с мисълта, че ще трябва да платите дан за необмислените си действия преди години. Вината не трябва да се търси извън вашето убежище. Тя е вътре във вас и вие сте отговорни за последствията от опустошителните огнища на пожарите. Позволявам си да говоря с символи. Ако назова конкретни имена и събития, унищожавам тяхната анонимност и ги отделям от общия план, заложен в аналитичната памет на Вселената, Арабия да се заложи като катарзис за европейските страни, за да може след това те да се осъзнаят като напълно сломени в социалната си мощ и да започнат своето израстване като птицата Феникс. Никой не вярва, че славянството ще бъде новата духовна раса, която ще се заложи в основата на една бъдеща еволюция. Сега аз ще трябва да защитавам тази теза с силата на моята мисъл. Освободена, тя ще се насочи към тези страни, които най-силно изстрадват своето оцеляване и ще заложи в тях енергията си за една бъдеща духовна еволюция. Да, тя ще тръгне от тези страни, изгарящи сега своята национална карма. Ако това се осъществи като един пророчески сън на Нострадамус, можете да повярвате, че аз наистина съм се върнал и ви призовавам към размисъл. Моята съвест сега говори пред вас. И трябва да бъда силен по дух, за да мога да се вложа във вашата съдба и да се опитам да й повлияя в положителна насока. Никой не може да ме убеди, че това, което върша сега е противопоказно, тъй като аз не използвам груби шаблони, с които да назовавам минали времена. Отварям вратата на моята памет и я оставям отворена. А вие трябва да решите дали да използвате случая, за да влезете вътре и да извлечете това, което сам Бог е заложил в нея. Истината е много по-жестока, но аз не искам да я завуалирам пред вас. Ако до тогава вие успеете да регулирате своите вътрешни прояви с общия мисловен процес, може би няма да се чувствате ощетени и бъдещето ще бъде по-благосклонно към вас. Нострадамус не залага съдбата на човечеството. Той само я анализира спрямо общия план за развитие на Вселената. Ако вие си мислите, че нашата планета е изолирана от останалите слънчеви системи, дълбоко се лъжете. Всички те са компютърни тела на един общ механизъм, задвижващ се от мисълта на Твореца. Сега се питате, кой съм аз, ясновидец, пророк или астролог, който си играе с вашата издръжливост? А защо не всеки от тях да не внася по нещо в определеността на вашата съдба, за да може вие да се анализирате като мислещи единици, които трябва да определят своята посока? А тя да съвпада с вибрациите на вселенската памет, определяща се като енергийния разум на Вселената.
Затова ако някой от вас иска да ме провери още веднъж, аз съм готов да отворя сърцето и душата си и да му предоставя свободен билет за едно пътуване. Ще го направим заедно, защото вие не можете да се справите с магнетичността на един човек, който се ражда за пореден път на Земята, за да извести на човечеството, че сега е време последно и всички трябва да сами да решават своята съдба. Чакам от вас разбиране по повод на моята мисъл, че щастието на една планета зависи от съдбата на тези, които живеят върху нея. Ако сега вие се оставите на натечението на времето, може би един ден ще се озовете на отсрещния бряг, където вашите спомени ще бъдат изтрити от паметта ви. Вие не сте могли да се справите с общата нагласа на епохата да сътворява само кристално чиста енергия, която ще се влее в телата на бъдещите представители на шестата раса. А до тогава има толкова време, че вие спокойно можете да оцените помощта ми като божествена десница, която аз ви подавам в знак на моята всемирна любов. Приемете я, приятели, и сами ще усетите как вътре във вас нещо се променя. Отначало ще почувствате една топлина, която ще ви обогати с енергията на вселенския разум, след което вие осъзнаете себе си като неделима част от неговия заряд. Може би тогава вие ще се изравните с неговите вибрации и ще попиете в себе си сладостта на благоуханието, което се излъчва от слънчевия орел. Ако осъществите това единение, можете да бъдете спокойни, че ще преживеете апокалипсиса като една символична граница между Хехетия и Хайвия век. Искам да вярвам, че ще бъде така. Аз се върнах не за да проповядвам, а за да ви убедя, че това, което излъчва моята душа, е истина. Човечество, изпитвам към тебе силна привързаност и може би тя се дължи на кармичната зависимост между моята и твоята съдба. Ако ти и днес не осъзнаеш кой се грижи за теб, то аз мога и да ти простя. Имам в себе си едно голямо сърце, пулсиращо сега в своя неумолим ход. И аз се чувствам поласкан, че то би е за тебе. Виждаш, че сега ние сме обвързани с мисловни нишки и никой не е в състояние да ни раздели. Но трябва да ти призная нещо. Аз се върнах, за да ти кажа, но Нострадамус не очаква нищо от вас. Той иска само да ви убеди, че последните години на Хехети век са апокалиптични за тези, които нямат строго изградени кармични определености и сега са достигнали до мига, в който ще трябва да отдадат своята енергия за едно по-светло бъдеще. Не вярвайте на лъжепророците, които сега ви обвиват с иллюзорното було на съмненията. Вие сте умни деца. И само Бог оценява вашата наивност като доказателство, че докато той се изявява като невидима форма на мисълта, вие можете да бъдете спокойни, че сте защитени от оглушителния трясък на оръжията. Освобождавам себе си от мисълта, която ме гнетеше отдавна. Да се откроя върху екрана на вашата памет и да ви помоля за опрощение. Тъй като вие вече ме приемате като най-мрачния мистик на средновековието, то аз съм длъжена опровергая тази мисъл. Мрачни са последствията от вашата необмислена дейност. И аз само съм ги уловил като светлинни точки върху моята памет. Затова сега искам да се обърна отново към вас с думите. Будни бъдете за утрото на новия ден. Земята ще продължава да ражда младенци. Вашето поколение вече си отива. То не може да издържи на барутния погреб, който само си е изградило. Тогава какво да си кажем за с Богом? Мисълта ми да бъде ваш закрилник за бъдещето, идващо след нас. Обичам ви, хора. И се надявам тази обич да бъде взаимна. Громадни армии ще дойдат от изток по море и по земя и кръстът ще бъде поразен. Нострадамус улавя сигналите от миналото и ги пренася в бъдещето, където застава пред огледалната повърхност на сферата и се взира в нейната сърцевина. Господи, нима това, което виждат очите ми, ще се сбъдне. Никога не го съм пожелавал, затова те моля да ми простиш сега. От изток към Европа ще полети огромен контингент от военен арсенал. Човечеството ще бъде свидетел на небивали стълкновения. Арабската змия ще се пробуди от съня си и ще пропълзи към вас. Усещам мириса на барут да се носи по въздуха. Лазерни лъчи проблясват по ефира на моя приемник. Опитвам се да не ги възприемам с усета на ясновидец, който умее да се вглежда в огледалната повърхност на сферата, а като един от вас. Заличавам контурите на събитията и ги вглъбявам в паметта си. Аз съм само един пряк наблюдател на бъдещите събития. Затова ви моля да ме освободите от кармичната определеност на душата, която ме свързва с вашето минало. Когато приемах виденията от бъдещето, аз ги записвах в паметта си и ето, че сега тя се разпуква за техните спомени.
Кажете, кой би могъл да спре стрелките на часовника и да измери времето в неговия ход? Само Абсолютът, който го е заложил като енергийна величина, олицетворяваща пространствените граници на мисълта. Когато се взирам в кристалната сфера, аз винаги си задавам въпроса, има ли в нея живот? Ако се погледне с погледа на обикновения човек, тя представлява само една кристална сфера, в която се съхранява паметта на триединния разум. Ето че сега съм изпаднал в състояние на медитативен транс и това ми помага да се вглъбя в сърцевината на сферата, откъдето изплуват образи и събития, отнасящи се до вашето бъдеще. Те се сменят един след друг и аз ставам свидетел на неподозирани сили, изплуващи от иллюзорната обхватност на сферата. Те се трансформират в зрителни картини, отразяващи крайния резултат на мисловния процес, протекал при пълен синхрон с паметта на разума, който е заложен в сферата. Ще се опитам да дам насока на нейната изповед. Затова сега преустановявам контакта си с реалния свят и се потапям неволно в иллюзорния, където откривам образа на един човек, който притежава моята енергия. Илюзията е средство за отразяване на реалността. Затова сега тези картини, в които аз се претворявам, са истинни за моите съидейници и иллюзорни за тези, които наблюдават отвън тази фантастична игра на мисли и въображение. Ще се завърна за миг в средновековието и ще погледна в обсега на моето ежедневие. Аз съм един самотник и всяка нощ, когато другите заспят, изпадам в транс и записвам с перото върху листа виденията, които се прожектират в моята памет. Ето тази нощ съм буден и разумът му приема сигнали, след което ги отразява върху екрана на зрителната ми памет. Тогава мога да се вглеждам в картини от бъдещето. Така съм уловил и мига, в който арабските войски нахлуват в Европа с многочислените си армии. Никой не ги очаква сега, когато те са нежелани гости в общността на европейските държави. Старият континент не е подготвен за война. Той има други причини за да се чувства слабохарактерен. В него се разразяват громоносни бури и устоите на икономическия живот се намират в опасност. Сега, когато змията преодолява пространствените граници на европейските държави, техният суверенитет е в опасност. Искам да им помогна, но няма да мога да се справя с времето, което бавно отмерва секунда след секунда. Европа е моята слабост. Аз винаги се връщам в нейните предели, защото там намирам спокойствие за мисълта си. Ако и сега пропуснем мига, в който трябва да вземем решение за нейното спасение, то повярвайте, утре ще бъде късно да осъзнаем последствията от опасността. Ако сега се вгледам отново в огнения ореол на разума, просветляващ моето съзнание, ще извлека оттам неподозирана информация. Европа ще изпадне в състояние на енергиен вакуум и тя ще позволи на арабската мощ да го запълни. И тогава от сблъсъка на двете енергийни нива ще пламне пожарът. Не искам да бъда подложен на съмнение. Затова сега ще се освободя от влиянието на собствената си мисъл и ще отразявам само мисълта на абсолютния разум. Изпитвам усещането, че някой ме наблюдава в този миг и това е истина. В мене се отразяват лъчите на всички наблюдатели, които очакват от мен да произнеса думата «Фойна». Няма да го направя, защото с това ще накърня европейската цялост, а това ще ми причини страдание. Аз също съм жител на една от страните, борещи се сега за умиротворяване на световните проблеми. Ще изчакам да видя как другите страни ще се справят с проблема за арабската заплаха. Ако те наистина осъзнаят опасността, надвисваща над стария континент, тогава може би ще се намеся с мисълта си в тяхната памет и ще им излъча следните слова. Вие осъзнахте угрозата, която днес заплашва вашата сигурност. Затова аз ви предлагам да се обедините в един мощен съюз. Само така ще можете да унищожите змията още преди тя да е успяла да ви нападне. Ако не извършите това единение помежду си, Европа наистина ще рухне под мощта на арабските армии. Тогава ще бъде много късно да използвате своето импулсивно оръжие срещу тях. Не бива повече да се отлага разрешаването на този бъдещ прогресивен елемент на играта. Утре, когато арабските армии настъпят по море и земя, вие ще бъдете принудени да отстъпите и тогава силата ви ще се стопи под напора на тяхната мощ. Винаги съм се чувствал подвластен на мисълта, лееща се от извора на живота и сега се улавям, че я възприемам в нейната илюзорна светлина. Ако тя се проектира в бъдещето по начина, по който е заложена в настоящето, няма да се получи пълно покритие. Когато огледалната сфера отразява дадена мисъл, тя я пречупва през призмата на магнитната област,
явяваща се двойно отразителна светлинния лъч. Ако сам Творецът е заложил мисълта за умиротворяване на европейския конфликт, то след време вие ще получите нейното отражение върху илюзорната стойност на мисълта. За да има покритие, трябва да се получи синхрон между двете начала на сферата, реалното и илюзорното. Едва тогава може да се очаква, че войната ще бъде избегната. Основателен е въпросът защо абсолютът не определи сам крайния изход от стълкновението. Ако той го направи, това означава, че внася корекции в съдбата на човечеството, която е предначертана. Преди да се извърши сътворението в паметта на космичния зародиш се извършват термоядрени процеси, в резултат на което се създават закони, по които ще се развива световната еволюция. Взаимодействието между тях определя причинно-следствените връзки, възникващи като резултат от приложението на всемирните закони. Паметта на Твореца не залага отделните събития. Тя само ги отразява като реална възможност. Никога не казвайте, че някой друг определя съдбата ви. Разбирате ли на къде ви насочва моята мисъл? Ако вие не бяхте приели рабската помощ преди години, сега нямаше да сте подвластни на военните арсенали, с които вие самия снабдихте. Получава се един естествен процес в природата. Каквото посееш, това ще пожънеш. Вие избрахте оръжието като разменна монета в икономическите си отношения. Затова то сега се връща отново при вас, за да ви накаже за необмислената дейност, извършена от самите вас. Разбира се, че това е една сложна мисловна ситуация, при която се освобождаваме от причинно-следствените връзки от миналото и залагаме настоящето като основа, върху която ще се гради бъдещето. Ето че достигнахме до мига, в който аз трябва да обясня още веднъж двустранността на този кармичен процес, в който всяко действие се отразява в противодействие. Европа ще заплати за своята необузданост. Съдбата на една общност трябва да се анализира в зависимост от нейното обкръжение. Ако се установи, че тя има да изплаща грехове, тогава е може би най-добре да се освободи от своята тежест, за да може да посрещне бъдещето с открити очи. Европа има за какво да плаща. Тя унищожи евреите през Втората световна война. Ето че сега трябва да плати дан за това. Немският фашизъм е едно доказателство, че понякога отделните националности издигат в култ своето величие. Ако сега използваме причинно-следствената връзка, трябва да анализираме ситуацията, при която еврейските духове са подложени на унищожение. Те са освободени от своята карма, заложена преди 2000 години. Затова се връщат отново в страната, която ще ги приеме отново като свои деца. Те наистина намериха пътя към Ханаан. Европа изгори телата, носещи техните души и с това се обрече на страдание. Сега тя трябва да понесе арабското владичество като наказание за това, че в нейните концлагери намериха смъртта си невинни жертви. Никой не иска да повярва в тези думи, нали? На вас ви е изгодно да приемете нападението на завоевателите като опит за вмешателство във вашия суверенитет. Не знаете, че еврейският народ е почитан от Бога и който накърни обичта му към него, ще трябва да плати дан от собствената си съдба. Навярно се питате защо само една европейска страна ще остане незасегната от варварщината на друговерците. Имате право да си задавате този въпрос. Трябва да ви припомня, че един от най-светлите умове на човечеството издаде забрана за унищожаване на евреите в неговата страна. Може би вие го свързвате с името на човека, носещ върху главата си царска корона? Не бива да забравяте, че зад нея се крие истината, която сега трябва да се осъзнае от човечеството. Всемирният учител защити евреите в своята страна. Той не позволи да падне и косъм от тяхната глава, защото знаеше, че с това ще се заложи допълнителна карма за народа, който обичаше. Негова е мисълта, че няма по-голяма религия от истината, и той се опитваше да я защитава до края на своя земен живот. Винаги, когато искате да се докоснете до земята, която го отхрани, измолете от Бога опрощение за своите грехове. А там, където е бил издигнат кръстът на Голгота, ще се разиграват събития, които ще потресат човечеството със своята жестокост. Арабите ще търсят възмездие за жертвите, които се дават. Истината ще дойде след това. От леговището на змията ще се измъкне малката ламя, която ще пропълзи към вашите земи. Човечеството няма да усети безшумния и поход. Тя ще действа безметежно. Изненадата ще дойде от изток, където една страна ще се определи като движеща сила. Не искам да назовавам нейното име, защото с това ще привлека астралното и могъщество.
Искам само да ви предупредя да посрещнете усойничевата и тъмнина и да се опитате да преодолеете внезапния шок, който тя сега ви подготвя. Сигурен съм, че в този миг никой от вас не мисли за последствията от своето участие в петролните компании на изтока. Вие осигурихте топлината в своя дом, но заедно с това подготвихте приема на чудовището, което сега се ражда с стоглави уста, които утре ще пият от вашата кръв. Истината не бива да всява страхопочитание. Тя трябва да бие камбаната, за да може светлите умове на човечеството да се замислят още от сега как да преодолеят наближаващата опасност. Светлината ще бъде покрита от мрака. Кръстът ще бъде поразен. Това ви навява асоциация на чуждо поклонничество към вярата. Вие вече сте свидетели как неговите пипала докосват и вашите страни, но никой не осъжда появата на сектите. Осигурихте тяхното свободно изповядване на вярата, без да се замислите за последствията, които ще донесат разруха в човешкото съзнание. Нострадамус не разсъждава върху конкретната изява на мисълта, изказана преди столетия, а се опитва да предотврати бъдещата и прогресия. Затова не го засягат съмненията, които вие ще изкажете спрямо неговите съждения. Той се завърна, за да бъде свидетел на еволюцията, която ще претърпи глобален катаклизъм, ако хората сами не се справят с участта си. Сега е още рано да предричам успешна изява на мисълта си. Но аз искам вие да ме усетите като един обикновен човек, който изживява заедно с вас жизнения си цикъл и иска да се вложи в съдбата на човечеството със своето предупреждение. Хора, не ме приемайте за лъжепророк. Това сега е модерно да се изрича, ако словото не отговаря на вашите вибрации. Потърсете зърното след плявата и сами ще се уверите, че ако го отсеете, един ден то ще даде нови кълнове, с които да засеете нивата на надеждата. Успявам да събудя любопитството ви даже само, когато произнеса името си. Хората изострят своя слух и паметта им веднага извиква спомена за мен. Идвам от средновековието и веднага се потапям в съвремието. Но това не ми пречи да оценявам днешната действителност като основа за бъдещата реализация на човечеството. Сигурен съм, че ако остана безименен, вие по-лесно ще се поддадете на чувствата си и няма да можете да насочвате стрелите си към личността ми. Затова сега имам пълната свобода да проповядвам истината. Кръстът ще бъде повелен. Каква неизмерима мисъл се крие в тази сентенция? Искам да разсъждавам върху нея от няколко прикрития. Първото е Йерусалим, където все още се издига сянката на Голгота, която вие построихте преди 2000 години. Разбира се, че ще ме оборите, че кръстът вече го няма. Изчезнал е отдавна, разпилян на малки отломки, запазени за вечни времена. Останал е само спомена за една съдба, която вие днес не приемате за действителна. За вас тя звучи като легенда, но за мен тя е реалност. Аз наблюдавах нейния развой от висините и мога да ви кажа, че още тогава заложих за вас апокалипсиса. Сигурен съм, че и вие щяхте да постъпите по същия начин, ако вашият син се беше завърнал с изранени нозе и ръце. Вие щяхте да изскочите навън, за да дирите този, който се беше погаврил с неговото тяло. Не го направих така, както вие си го представяте. Потопих се в болка и страдания и преживях неговото възкресение. Исках да отмъстя на човешкия род още в мига, в който той поруга съдбата на сина ми. Но аз бях отецът, затова трябваше да въздържа своя гняв. Аз мога да се справям с чувствата си, независимо че вие ме извадихте от равновесие. Изпитвах такава болка в този миг, че ако някой можеше да измери стойността на моята енергия, сигурно би се взривил от досега си с нейната обхватност. Истината за възкресението все още е забулена за вас. Вие я приемате с триизмерността на вашия поглед, без да се замисляте за явлението, което може да се обясни с езика на ядрената физика. Разграждането на материята и духа на съставните им части е един общ процес, в който атомите и молекулите се освобождават от влиянието на магнитните сили, които действат между тях, оформящи ги в един сложен механизъм. Тогава те се превръщат в светлина, която се възнася към небесната сфера и оставя след себе си визуалния образ на тялото, съществуващо преди няколко мига. Това е едно доказателство, че този процес ще трябва да се изолира от законите на земното притегляне и да се резонира с паралелен процес, при който в реалния свят, означен от вас като четвъртото измерение, протича индивидуален плодов период. Женската утроба ражда своя младенец. Оставете сега изненадата. Опитвам се да ви обясня разликата между темпоралните измерения на времето в двете вселени.
Възкресението е един обикновен процес, когато се говори за слизане на дух и материя едновременно в илюзорния свят. Ако се проследи обратното му отражение, вие ще станете свидетели на Рождеството, на което аз присъствах. Атомите и молекулите преминават магнитната зона между двете вселени в индивидуално пътуване, но запазват в себе си аналитичния код на енергийната субстанция, устремяваща се към тялото на едно дете, което се ражда преждевременно. Оставям ви насаме с извода, направен след моето откровение. Но аз искам да ви изясня обратния процес на възкресението, за да станете и вие свидетели на Рождеството на моя син. Той се появи на белия свят, носещ със себе си белезите, които вие му нанесохте с жестокостта си. Може би трябваше и някой от вас да присъства в този час, за да може сега да ме подкрепи с спомените си. Но аз не искам от вас да ми повярвате. Искам да си дадете сметка за това какви са последствията от издигането на кръста, върху който приковахте моя син. Сега съм спокоен. Времето успя да заличи белезите върху плътта му, но споменът за тях още пари моята душа. Ето че последствията от гнева ми едва достигат до вашата земя. Вие загубихте правото си да се наричате хора още, когато прободохте сина ми с острия връх на копието. Кръвта му ви спаси живота, но не можа да спаси душите ви. Изминаха хилядоления, но вие си останахте същите. Отхвърлихте любовта, която моят син ви донесе в знак на взаимната ни обич и доверие. Тогава вие сами се обрекохте на унищожение и започнахте да се израждате като разум, който трябваше да еволюира нагоре към върха на спираловидния вихър. Още тогава имах прозрение и видях как Земята не може да се справи с вашата злоба. Помислих си, че тя не е виновна за това, че ви износва върху снагата си. Смилих се над нея. Реших да запазя целостта й. Останалото вие го знаете. Заложих апокалипсиса като крайно извлечение на вашата нравственост. Може би не се изразих правилно. Извлякох го като крайно решение на енергийния вариант, който ще се заложи в края на 2000-летието, ако вие, хората, не успеете да се справите с извисяването на своята нравственост. Изминаха столетия. У мене се появи чувството на състрадание към тези, които щяха да загинат заедно с грешниците. Аз вече ги бях наказал веднъж, без да избирам кой е праведен и кой не е. Реших да сляза при вас, за да се опитам да ви внуша мисълта, че идва време, когато всеки от вас ще трябва да плаща греховете си. Предреших се в земна форма на човек, носещ моята илюзорна проекция. Но Страдамус сам не знаеше чия енергия притежава. Той не беше облагодетелстван от съдбата. Вие знаете, че я изстрада много силно. Заложих такава съдба за себе си, защото исках да изпитам тежестта на страданието и да си обясня защо когато страдате, вие обвинявате за това съдбата. Освободих се от мисълта, че съм божествена проекция и се приравних в съня си с вас, за да ви донеса прозрението на реалния свят, който притежава умението да вижда бъдещата прогресия на божествената мисъл. Исках да се вложа в сърцата ви, да пробудя душите ви с силата на своите съждения и мисля, че успях да го направя. Сега, когато се връщам назад, оценявам пророчеството като едно предупреждение към земните жители. Те трябва да оценят моето слизане като илюзорна проява на мисълта, която иска да ги предупреди за опасността, стремяща се към тях. Сега трябва да призная, че не можах да ви дам истината в нейната пълна достоверност. Страхувах се, че вие ще я поругаете и ще предизвикате гнева на боговете. Затова я представих в символичен завършък и смятам, че вие се убедихте в бъдещата прогресия на мисълта, заложена в нея. Осъществи се моето желание да наблюдавам отгоре как вие ще се справите с последствията от предсказанията. Може би в това вие виждате осъществена моята неудовлетвореност спрямо хората, които в древността бяха издигнали кръст за сина ми. Унищожихте величието на Голготата с греховете си и сега продължавате да тъпчите върху нея, въпреки че е останала само една символична изява на мисълта за християнския кръст. Всъщност той стана символ на страдание за тези, които разпънаха плътта на сина ми. Само че аз няма да позволя втори път да го разпънете на кръста. Затова унищожавам мястото, където той беше заложен и го проектирам в бъдещето, в друга славянска страна, съхранила в себе си целостта на еврейската духовност. Не казвайте, че това е отново лъжепророчество. Вие никога няма да повярвате, че синът е отново на земята. Истината за неговото слизане се знаеше само от мен. Този път аз не се доверих на пророците, които да предскажат неговото завръщане.
Избрах сам мига, в който той се облече в тленна плът и наблюдавах как душата му одухотвори неговата физическа изява. Сега вече не можете да отречете, че вече се чувства полъхът, строящ от светлината, която залива страната, където той се прероди за пореден път на Земята. Не го наричам второ пришествие. Само ние знаем какво се съдържа в символичната изява на този библейски израз. Истината ще излезе наяве, когато арабската мощ се опита да завладее Европа. Тогава ще се получи стълкновение между християнската и ислямската религия и вие ще се убедите, че тъмнината иска отново да погаси светлината. Кръстът ще бъде поразен, но той няма да изпадне от реликвите на християнството. Неговата сила няма да се измерва с материални стойности, а с духовната изява на енергията, която никога не се поддава на унищожение. Астрологичното понятие за кръста е закодирано в Слънцето. Може би не вярвате, но когато притворите очите си и се вгледате в неговия център, не след дълго върху екрана на вашата зрителна памет ще се появи символичния образ на вашия слънчев ореол. И тогава вие сами ще се убедите, че кръстът е неговата проекция. Всеки човек носи в себе си символичната изява на Слънцето, но в отделни случаи той се заменя с образната представа на религията, която изповядва. Ако истината все пак един ден се докосне до вас, вие ще се убедите, че слънчевият символ може да се затъмни, ако змията пропълзи към него. Тя би го удавила в кръвта, с която ще засити своята индивидуална изява. Разбира се, че някой трябва да изплати греховете си, за да може да задоволи нейната кръвожадност. Нострадамус не може да позволи на хората да затъмнят слънцето. Затова той ги предупреждава, че ако те наистина се опитат, тогава от неговия център ще се излъчи мощна енергийна вълна, която ще изгори тяхното желание за война. Сега вече знаете конкретния образ на второто пришествие. Символът на Слънцето, излъчило божествената енергия на Христос, няма да позволи за втори път вие да унищожите светостта на неговата душа. Антихристът ще влезе в двубой с Слънцето, а това означава, че Земята ще бъде потърпевша. Вие ще се окажете под въздействието на двата огъня, космичния и земния, което ще предизвика изгаряния на плътта, пагубни за вашето съществуване. Не бива да се страхувате от моята истина. Тя е достъпна за тези, които осъзнават нейната символика. Ако успеят да приравнят вибрациите си към космичния разум, може би ще избегнат противодействието на земния огън. Искам да ви отворя очите за предстоящите събития. Идвам на света с чувството, че вие все още не сте готови за последствията от апокалиптичните години, които предстоят да се изнижат като маниста от огърлицата на века. Ако вие ги пропуснете едно по едно, то след време ще бъде трудно да ги събирате, за да можете да завършите това столетие, както подобава на разумни люди. Оставям на вас тази възможност. Аз ще бъда само един наблюдател и ако не пожелаете да се вслушате в гласа на епохата, обричате себе си на биологично изменение. Плътта ще отстъпи място на енергийната проекция, която ще успее да запази контурите на вашето тяло само за определени секунди, след като споменът за него ще изтлее в стихията на огъня. Оставям ви отново с символите, които моята памет излъчва към вас, но се надявам един ден други да разсъждават върху тях. Вие сега сте заети да спасявате душата си, а за това се изисква умение. Нострадамус е само един спомен от миналото. Днес вие се докосвате до мисълта му, а утре ще се вложите в сложността на епохата, която ще ви помогне да осъзнаете себе си като мислещи форми, принадлежащи към вселенския разум. Това ви задължава да се освободите от мистицизма на средновековието и се потопите в истинността на съвремието. В Рим, където Всевишният е основал своята църква, ще има голям и неочакван потоп. Римокатолическата църква се намира под закрилата на Света Богородица. Никой не може да изолира Светата Майка от нейното семейство. Избранницата ще потърси възмездие от отците, които толкова години я поставят на пиедестала на величието, без да се допитат до нейната святост, дали има право да отлъчат другите два лъча от нейния ореол. Църквата ще плати дан за това, че през целия си съзнателен живот не се е опитала да съхрани целостта на Божествената Троица. Идва часът на истината и всеки, който определя себе си за католик, ще трябва да си зададе въпроса, наистина ли Богородица е сама в Божествения свят? Ще настъпят смутни дни за католическото вероизповедание, когато Бог ще се опита да събере своето семейство върху една малка земя, отличаващ се с измерението на триединния разум, фокусиран в една звезда.
Винаги когато се предсказва събитие в бъдещето, се тръгва от неговата първопричина. Ето защо сега трябва да потърсим корена на злото, което предстои да се излее върху Рим. Римокатолическата църква трябва да изплати своята дан в общата карма на човечеството. Оставяме се на потока на мисълта да ни отведе в миналото, където един народ трябва да реши дали да бъде определен за люлката на християнската религия, или да се превърне в нарицателно име за тези, които търсят възмездие за кръвта на Исуса. Библията е запазила спомени за имената на римски царе и пълководци, които не пожалиха сили да приковат на позорния стълб плътта на Божия син. Ето къде се крие причината за природния катаклизъм, който ще се извърши под въздействието на силовите линии, опасващи контурите на древния град. Божият гняв ще бъде безпощаден. Мисълта на Твореца се е излъчила още преди 2000 години, но едва сега върху земята ще се отрази нейното въздействие. Но как да обясним този процес, след като знаем, че Бог е милостив? И когато Той позволява на грешните души да изкупят своя грях, Рим е градът, фокусирал отрицателната енергия, която е напластявана в продължение на векове. Ако това се погледне през призмата на магнитното привличане на облаците от индивидуалната карма на римляните, може да се достигне до извода, че изповедниците на римокатолическата църква се изравняват по вибрационни частоти с излъчването на мисълта за Голготата преди 2000 години. Ето как хората следват своите действия. Те не могат да останат ненаказани, тъй като паметта на Вселената съхранява в себе си събития, отличаващи се със своята фаталност. Евреите не признаха истинността на разума, който сам Бог им изпрати и заплатиха за това с гоненията, на които са подложени вече 2000 години. Но Отецът не забравя и тези, които тогава преследваха техните души. Затова сега Рим трябва да заплати за младенците, които бяха посечени, за да се унищожи бъдещият цар на евреите. Аз съм неумолим. Искам да накажа тези, които погубиха невинни деца, без да се запитат дали те са виновни за това, че са се родили в този смутен период на жизнено претворяване. Определям кръвта им за изкупителна жертва на Божия младенец и сега ще потърся възмездие за нея. Енергията на мисълта ще рикошира върху земната повърхност с неочакван воден потоп, тъй като тя повече не може да задържа своята целенасоченост. Истината трябва да възтържествува. Ето че в тези апокалиптични години човечеството ще получи опрощение за своите грехове натрупани през вековете. Вината трябва да се изкупи от същите духове, дали обет за осъждането на Христос. Сега те отново са в пределите на Римската империя, очаквайки Божият гняв да се стовари върху тях като огромен железен юмрук, за да изтрие от паметта на Вселената старинната карма, заложена от техните предшественици. Никой не предполага, че когато оловните облаци се докоснат с челата си, от тях ще рукнат потопни води и водната стихия ще унищожи повърхността на земята. Истинската мощ на природата се разбира едва когато тя се покаже в пълния си лик. Едва тогава хората достигат до истината, че са безсилни да укротят нейния гняв. Къде да се скрием сега, когато Бог ни изпраща възмездие за греховете ни? Няма спасение за телата. Има опрощение за душите ни. Така ще изплачат тези, които преди 2000 години устроиха съд за Сина Божий. Тогава те не помислиха за това как кръвта на невинните младенци потича към Апенините и се наслоява над империята като буреносен облак, чието зародиш съзрява вече 2000 години. Сега е дошъл мигът, когато отрочето трябва да се роди и никой не може да задържа родовия процес. Само тези, които носят в себе си спомена за онези ужасни дни, могат да определят предстоящето събитие като нищожна капка в морето, спрямо греховните действия на римските пълководци. Болката, която вие ще изпитате, не може да се сравни с моята болка. Това са думи на Отеца, произнесени преди 2000 години, но в тях се крие причината заложена в буреносните облаци. Изкуплението ще започне в мига, когато Рим се почувства на върха на своята слава. Тогава той ще падне в нозете на Всевишния и ще моли за пощада, но никой няма да чуе молитвата. Бог ще си запуши ушите, ще си затвори очите. И така ще престои няколко божествени минути, докато на земята се излее неговият гняв. Искам да ви помогна още сега да се насочите с мисълта си към него, защото в последствие ще бъде много трудно. Вие ще изпаднете в стресово състояние и няма да можете да направлявате мисълта си. Ако сега се заложат мисли за опрощение, може би те ще смекчат Божия гняв и стихията ще се разсее над земята.
но това е способ за противодействие, който вие не умеете да използвате. Вярата ви е слаба и няма да може да се заложи като измерение, в което силовите линии на магнитния пояс ще се разкъсат под влияние на вашата мисъл. Не бива да споменавам число, с което да измеря броя на жертвите. Искам само да ви предупредя, че страданието, на което ще се подложат вашите тела, ще бъде нищожно спрямо това, което ще изпитат душите ви. Плътта ви е тленна, енергията – вечна. Изолацията между хората и божествения свят е достигнала до своя крайен предел. Не може да се очаква аналогия на това, което вие сте извършили преди 2000 години. Този процес е резултат на вашите действия и вие не трябва да вините Бога, че е безпощаден към хората. Изберете по-малката злина от двете. Дали да бъдете наказани сега, когато предстои страшният съд, или след време душите ви да изтлеят в огнената пещ на разума, в която Бог ще изтрие вашия еволюционен капитал и ви заложи като енергии, които ще се реализират върху девствена планета, където Адам все още не е открил своята Ева. Ако изберете втория вариант, ще си осигурите безопасно посрещане на апокалипсиса. Само че след това душите ви няма да намерят покой в пространството, определено от вас като ад за мисълта. Вие ще търсите пътеката към рая, но тя ще бъде скрита от вашия поглед, защото не сте заслужили правото да стъпите върху нея. Мария Богородица, измолвам от Бога опрощение за вашите грехове, но той ми казва, свята майко, нима те се замислиха в мига, когато отсичаха главите на децата, промушваха с мечовете си техните майки. Знам, че ти си милостива и вече толкова векове закриляш съдбите им. Но кажи ми, те дали простиха на сина ни и го освободиха от позорния стълб на Голготата? Ти си светица. И вече толкова години си почитана от римската църква. Навсякъде твоят лик се обожествява като закрилник на човешките съдби. Но те никога не пожелаха да узнаят какво криеш ти в сърцето си, след като си обявена за пазител на католическата църква. Използваха правото си на вето и те отделиха от божествения престол, сякаш се надяваха, че когато дойде мигът на опрощение, ще положиш ръка върху тях и ще им простиш за поругаването на сина си. Майко Богородице, наистина е така. Ние знаехме още от миналото, че нашите грехове няма да се опростят. Затова те определихме за свой ангел-хранител. И ето че сега искаме ти да се помолиш Бог да отмени злината, надвиснала над нашия небосвод. Мария Богородица се анализира като символ на католическата църква. Навсякъде в нейна чест са изградени божествени палати, в които всеки ден хората докосват нейната плащеница. Но те не знаят, че тя е безсилна да спре гръмоносния тътен, носещ в себе си светкавицата на Божия гняв, който назрява да се изсипе върху тях. Ако само за миг се вгледате в нейните очи, ще забележите колко мъка има в тях. Вие сега я търсите само като идол, а тя съществува в материалния свят като реалност. Тогава как ще бъдете сигурни, че молитвите, които вие изпращате до нея, ще достигнат целта си? Кой ще ги приеме в божествения свят, където те оставиха телата си и се реализираха в богоизбраната страна, за да бъдат преки наблюдатели на вашите съдби? Сега трябва да откриете техните трептения по повика на вашите сърца. Застанете в храмовете под купола и се опитайте да се изравните с излъчванията им. Трудно ще ви бъде в началото. Вие ще търсите само погледа на светицата и ще доловите, че тя вече не гледа към вас. Нейните очи са неми, защото истинският им блясък е озарил погледа на жена, която се моли за вас, но в други пространствени координати. Къде се намира, днес никой от вас няма да узнае. Вие първо няма да повярвате на мисълта, че тя самата е слязла между вас, за да се опита да ви защити в тези последни години. Затова аз самият ще се опитам да ви насоча към нея. Вие никога не сте намирали правия път и сте я обожествявали отделно от светостта на божествения престол. Не сте се замисляли, че тя стои отдясно на отеца и се явява свързващият лъч, обединяващ техните енергии в една цялост. Сега е времето да повярвате, че триединството се изгражда върху принципа на равноправието. Не бива да се отлъчва лъчът, спояващ светостта на семейството. В противен случай вие се оказвате сами под свода на небесния рай, без да сте защитени от бурите, които могат да връхлетят отстрани. Затова трябваше да изберете християнството като религия. Сега то ще даде подслон на душите, които са вярвали в троичността на разума. И вие самите ще станете свидетели на това как той ще ги запази от природните катаклизми, независимо че в древността са обитавали телата на евреите.
Сега Бог залага на тях да приемат Словото, слизащо заедно с Небесния Йерусалим, за да позлати кубетата на християнските храмове. Може би това е тяхното предимство спрямо вас. Те съхраниха в паметта си светостта на Троицата. Вие нямате вина за това, че вашите души в миналото са сътворили греховете си. Но ако се позовем на закона за еволюцията на енергията, ще достигнем до извода, че причинно-следствените връзки са основните нишки, по които се ориентират нашите души. Все още имате време да се покаете и приемете християнството като основна религия. А това ви задължава редом с иконата на Богородица да поставите и тези на Отеца и Сина. Не си изисква много от вас. Сами решете проблема с вашата защита. Защото посегнахте на малкия Исус и осквернихте Божия храм с постъпката си. Къде положихте фигурата, изваяна от дървото в Гецсиманската градина? Нима не знаехте, че това може да се окаже фатално за вашия град? Сам Бог ви подаде ръка, но вие не можахте да откроите истината от илюзията и осквернихте мисълта му с греха си. Как ще обясните това на Богородица, че в тези усилни дни, вие не зачетохте майчинството, което трябва да се уважава от всички, молещи се за своето спасение? Ще се наложи сам Исус да ви помоли да откриете неговия идол и да го поставите на мястото му, защото в противен случай накърнявате връзката между майката и сина. Едва ли някой от вас разбира за какво се говори в този миг. Но аз вярвам, че молитвата на сина ще достигне до вас и вие ще решите дали да повярвате на словата, или отново да се затворите в черупката на своята обител. И там да очаквате някой друг да измоли опрощение за греховете ви. Моля ви, приемете този повик за размисъл днес, докато бурята все още не се е разразила над Апенините. Може би с всеобщи усилия ще успеем да разпръснем водната стихия и Божият гняв да се излее в умерени количества, което земята ще поеме в своите обятия. Не долавям отговор. Вратата между реалния и илюзорен свят е затворена. Хората са потънали в своя сън и им се струва, че думите, които долитат до тях, са следствие на сънищата, които сънуват. Никой не може да ги убеди, че ако те се събудят и протегнат ръка, за да докоснат божествения ореол, може би ще успеят да запазят своя сън до неговия естествен край. Уви, те не искат да се събудят, а продължават да се влагат в илюзията на символиката, без да определят себе си като отражение на реалната мисъл на Твореца. Сега ще се наложи да освободим съзнанието им от определеността да разсъждава според догмите на схоластиката. Трябва да ги изравним с съвременните вибрации на космичната енергия. В противен случай те ще си заминат от света с погрешното схващане, че са изживяли живота си в пълно освобождение на духа. Може би се чувствате неподготвени да разговаряме на езика на енергията, но вие сте тези, които започнаха този разговор и сега аз се явявам един проповедник, който трябва да завърши своята проповед с думите. Хората ще станат жертва на потоп, като следствие на техните грехове, извършени преди 2000 години. Ако сега те са готови да измолят опрощение, нека се обърнат към светостта на Божието семейство и приемат неговата религия за истинна. Зная, че това е непосилно за тях. След като толкова години са изграждали религиозен мироглед, в последните години на века да се обърнат срещу илюзията на своята вяра и да проповядват християнството в неговия чист вид. Кажете, в чии ръце се намира съдбата ви? Нима Бог не повели сам да се изяви пред Йоанна Богослова и да му покаже бъдещата прогресия на човешкия род, ако той не се осъзна и не приеме Христос като първороден син на Отеца? Да се опитаме да повярваме на думите, достигащи до нас, това означава да се опитаме да заличим вековната традиция на дедите си. Има опрощение дори когато не осъзнаваме постъпките си като грях. Трябва да се молим Бог да ни помогне сами да разберем къде сме се отклонили от правия път и в каква посока сме поели. Човечеството трябва да осъзнае своята съдба и да се опита да се вложи в нея. Енергийният баланс на планетата трябва да се поддържа в равновесие. При нарушаване целостта на даден организъм, трябва да се обнови програмата заложена в него. Достига се до извода, че ако Римската империя не беше заложила кармата си преди 2000 години, тя нямаше да се прогресира сега. Ето къде ще се пропука енергийната защита на планетата. И оттам ще изтече отрицателната енергия на кармичността. Следва да се запълни тази празнота. И това ще се извърши като се влее допълнително количество енергия под форма на водна маса. При изпарението и в пространството ще изтече допълнителна топлина, която ще спомогне защитният слой над тази повърхност да се обнови.
Вие не можете да осъзнаете този процес, защото разглеждате битието от към вътрешната му страна, а Творецът има възможност да следи и за външното състояние на своето творение. И когато забележи отделни нарушения, той се опитва да ги реорганизира в цялостната система на управление. Идва време, когато хората трябва да заплатят за греховете си и вие ще станете свидетели, че това ще се сбъдне след години. Сега аз трябва да определя този проект на аналитичната мисъл като обновление на човешкото съзнание. По тази причина слязох отново между вас, за да ви дам възможност да погледнете отгоре пред погледа на Твореца. Ще успеете ли да извлечете поука от моите слова, не знам, но аз винаги съм залагал на положителния заряд на човечеството, тъй като той ще компенсира загубата в своя полза. Ще дойде време, когато тези слова ще се анализират от хора, чието съзнание наистина ще бъдат обновени от новите идеи на епохата. Но преди това те ще са преминали изпитателния срок, в който душата им ще е определила себе си за изкупител на собствените грехове. Няма да остане парче суха земя. Водата ще залее пенините. Не бива да се отъждествява природният катаклизъм с астрономическата определеност на хората, без да се вникне в същността на понятието Божествен план. Тази мисъл е определена да бъде емблема, която краси формата на сферичната игра, наподобяваща кристален глобус, изпълнен с многоцветната дъга на светлината. Ядрената енергия предполага развитието на разумни светове, създадени от мисълта на Твореца. Но когато от вътрешността на сферата радиират негативни мисли като отражение на божествената мисъл, се наблюдава изменение в общия енергиен обмен на глобуса. Така се достига до извода, че когато Бог сам изпрати единородния си син, хората трябваше да го приемат като истинен. Още преди векове, пророците предсказаха неговото слизане. Винаги когато някой се опитва да въздейства върху илюзорното съзнание на индивидите, се получава обратен процес, при който холограмните отражения не могат да съвпаднат с реалния образ на божествения ореол. Тогава между тях се образува тъмен пояс, който ги разделя завинаги. Ако въз основа на тези съждения, се опитаме да анализираме предстоящия катаклизъм, ще достигнем до извода, че божествената светлина докосна земята и се претвори в материалния образ на Исус. Хората не познаха в него сина човечески и го подложиха на унищожение. Човечеството наруши целостта на божествения план. То си позволи да пролее кръвта на невинни младенци. Ако сега потърсим първопричината, то тя се крие в своеволието на юдейския цар и изпълнителите на неговата заповед. Може би сега съвременниците не могат да осъзнаят това като истина. За тях миналото си остава една легенда. Но когато природата откаже да бъде в услуга на хората и се фокусира в дадена точка, тогава те загубват способността да разсъждават трезво. Така се достига до вечния въпрос – защо ни наказваш, Господи? Смили се над нас и опрости порочните ни души. Така ще бъде и сега, когато водните басейни препълнят своите обеми. Никой няма да може да се бунтува срещу мощта на небето. В този миг той ще се почувства като малка лодка, която се рее в океана, без да намери пристан за своето спасение. Рим ще почувства Божията десница, но няма да има сили да се домогне до нея. В неговите устои е заложена кръвта на Исуса. Определям този момент като преломен в съзнанието на хората. Те единствени ще си спомнят за деня, в който Божият син отпусна глава върху раменете си и изрече: «В твоите ръце се предавам, Отче». Нима си мислите, че този миг ще се изтрие от паметта на Твореца и че той ще ви прости изстъплението на мисълта, която в този миг вие излъчвахте към него? Ликувахте, че Исус е мъртъв, без да осъзнавате вечността на енергията. Ако бяхте проумели какво залагахте в своята съдба, може би щяхте да намерите начин да избегнете голготата. И тогава Бог щеше да ви възнагради за милостта проявена към неговия син. Река от сълзи ще потече сега, за да измоли опрощение от Отеца, който все още не може да преодолее своя гняв. Ако можехте да видите лицето му тогава, може би нямаше да допуснете подобно извращение на мисълта. Но вие не трепнахте, когато един от вас прободе тялото на Исус с върха на копието си. Това е непростимо от ваша страна. В мига, в който протече кръвта му, се заложи и страданието, което ви дебне сега, за да се реализира след толкова векове самота. Мислех да ви помогна, но сега е вече късно да се говори за опрощение. Дадох ви възможност, като заложих Богородица за изкупление на вашите грехове. Затова сега вие не можете да осъзнаете, че това е една важна стъпка на Божествения свят.
Очаквах от вас да успеете да измолите опрощение от майката за поруганата чест на сина й, но имам усещането, че идвате в църковните храмове да се молите за ежедневните си прегрешения, без да си давате сметка, че преди това сте си заложили вековна карма. Сега ще трябва да платите дан за това. Изпитвам състрадание за децата ви, които ще трябва да страдат заедно с вас, но в същия миг си спомням как вие слагате отпечатък от копия върху тялото на моя син и си казвам, аз съм милостив. Прощавам им този грях, но не зная дали небето ще прости своеволията им. Идва момент на съмнение, който ви обзема сега. Вие не знаете с кого извършвате обмен на информация. Прави сте. Аз имам много имена и сега използвам едно от тях, за да мога да ви приобщя към себе си. Нострадамус е символ на една средновековна традиция да се гадае за съдбата на човечеството по звездите. Но вие трябва да знаете, че освен тази способност, аз притежавам и правото си на Боготворец, идващ на света да помогне на хората да се вложат в собствената си съдба и я осветят от към кармичната им определеност. Сега е време да се погледнем право в очите и да си кажем истината. Ако продължаваме да си говорим с езика на символите, то може би един ден те ще се превърнат в стрели, отправени към самите вас. Тогава аз няма да мога да спра да жделеещ се като изведро. Не бива да ме съдите, че съм безмилостен. Нострадамус използва символите на словото, когато беше подвластен на средновековния мистицизъм. Ако тогава той ви се беше разкрил, щяхте да го унищожите с присмеха си. Затова се скрих под булото на символиката и ви оставих в наследство четиристишия с бъдещата прогресия на човечеството. Ето че сега отново съм на земята и ще използвам правото си на съдник. Има за какво да ви потърся отговорност, нали? Историята е запечатала скверни картини върху своите страници. Иска ми се да ги изтрия от паметта на Вселената и на тяхно място да известя истината. Толкова е трудно да се вместиш в рамките на миналото, което те задушава с извършения грях. Затова избрах силата на словото, за да разчупя тези окови и да известя на човечеството, че в края на всяко хилядолетие се прави обстоен преглед на божествения план и там където има допуснато нарушение, се вземат строги мерки. В началото на 2000-летието, когато вие започнахте да отмервате времето след Христа, си мислех, че няма да забравите кой положи основите на една традиция, изискваща чистотата на разума. Очаквах от вас да се приравните към християнското учение и да запазите за себе си спомена за неговия ореол. Напразно съм се надявал. Още в утрото на новия ден, аз се убедих, че хората са забравили миналата традиция, в която един светъл лъч ги беше докоснал със светлината на разума. Отминаваха година след година, век след век, но никой не обръщаше поглед назад, за да съхрани в паметта си спомена за Христос. Тогава се наложи да слизам още веднъж, за да ви проповядвам Словото Божие. Отхвърлихте ме с лека ръка и изгорихте тялото ми като факла, останала да свети в мрака на едно хилядолетие. Опитах всичко за да ви помогна, но вие използвахте правото си на съдници и не позволихте на моето учение да се докосне до земята. Тогава реших да сляза като мрачен предсказател на вашето бъдеще. Исках да ви стресна и ви накарам да се осъзнаете, докато все още не е късно да запазите себе си и вашите деца. Издигнахте преграда между мен и вашето светоусещане. Затова реших да се обърна отново към славянския извор, който може би щеше да ми осигури свобода на словото. Отворих вратите на небесния Иерусалим и в одеждата на беловлас учител, изсипах върху човечеството най-скъпоценните бисери на душата си. Приюти ме отново страната, в която бях заложил името си още в началото на битието. Сигурно си спомняте за Енох, който слезе да предупреди хората, че времето не обича да чака. Надявах се, че този път моята мечта за една съвършена изява на словото ще се сбъдне. Ако само знаехте каква болка изпитвах от неверието на хората, бихте ми простили сегашната откровеност. Оставих след себе си несметни богатства, от които хората трябваше да се опиват от блаженството на разума, който се изливаше върху тях. Никога не съм предполагал, че ще трябва да бързам, за да се върна в реалността. Усещах как те искаха да ме разпънат на кръст. И тогава страната, в която се бях родил, щеше да изпадне в немилост, а нейният народ да се изличи от лицето на земята. Определих себе си за мъченик и с всеки изминат ден следях за развитието на процеса, който трябваше да завърши преждевременно. Не исках славянството да се оскверни с моята кончина. Затова побързах да достигна небесния престол, преди тяхната стрела да ме рани в сърцето.
Оставих народа да изплаща своята карма и го наблюдавах отгоре. Виждах как с всеки ден той изпада в състояние на делириум, без някой да може да му помогне. Тогава се заложих отново като тленна форма и слязох, за да продължа незавършения си жизнен цикъл. Останах незабележим до мига, в който един слънчев лъч докосна моята душа и гласът му ме разбуди в ранната утрин на деня. Учителю мой, ти се върна. Това бяха думите, прозвучали в моето съзнание и аз изплаках от болка, тъй като те разкъсаха булото на миналото и ме осветлиха за настоящето. Къде остана изгревът на слънцето, който бях оставил като спомен за моето пребиваване? Някой беше помрачил неговата святост, затова трябваше да заплати с страдания и разруха. Не ме укорявайте, че отново гневът ми стана причина за разпадането на Славянската империя. Те ми обещаха, че когато слязат от конете си и целунат земята, до която аз ги допуснах след дълги минути на размисъл, ще запазят изгрева на братството, откъдето лъчите на моето учение щяха да се разпространят към света. Никога не съм предполагал, че ще трябва да регулирам отново взаимоотношенията между славянските страни, които получиха правото си на освобождение, благодарение на моята мисъл. Но сега виждам, че съм допуснал грешка, след като заложих бъдещето ви на комунистическата идея. Трябва да знаете, че нейният първоначален замисъл се отличаваше от това, което тя заложи като истина за себе си. Христовият дух проповядваше равноправие между всички новородени, без да се залага принципът на господство на една нация над друга. Какво направихте вие, това сам Бог узна по вашите дела. Унищожихте християнския лъч и заложихте вместо него своите комунистически идеи, без да осъзнавате, че с това нанасяте удар върху равностойното положение на националност и вяра. Опитах се да ви спра. Неведнъж съм отправил предупреждение към вас, но вие не се вслушахте в словата ми. Бързахте да построите социализма и да изградите върху него комунистическия морал. Простих ви тази негативност. Но когато разрушихте душевността на хората, не можех повече да ви търпя и се заложих като рушител на вашата идея за изграждане на общество без духовна настройка. Изпитвах чувство на неудовлетвореност, когато вие използвахте правото си на вето и забранявахте на хората да се докоснат до слънцето. Толкова скъпоценни слова се изсипаха върху народа, когато обичам, че не можах да разбера къде се вложиха те след своето попадение. Ето че отново се опитвам да ви обясня причинно-следствената връзка на моята съдба, влагаща се в съдбата на човечеството чрез кармата на народа, който отново ме приюти към себе си. Искам да му помогна да излезе на повърхността на океана, да се оттърси от миналите си прегрешения и се устреми към слънцето. То ще изсуши крилете му и ще му даде възможност да достигне до сърцевината на разума. Сега сигурно се питате каква е връзката между този абзац и цялото. Ще се опитам да ви обясня. Ако този народ се издигне над останалите и се възнесе към светлината на разума, той ще бъде основата върху която в бъдеще ще се гради славянската култура. Определям го за върха, който вие ще се стремите да достигнете. Там ще намерите троичния лъч, който осветява човечеството със своя изконен разум. Използвам случая да призова тези, които от векове залагат само върху едната страна на божеството, да се опитат да осъзнаят целостта на божествения престол и никога да не го разделят на части. Ето къде се крие причината за предстоящия природен катаклизъм, който се очаква да покоси този свещен град, където Всевишният е основал своята църква. Отново се връщам над него и се опитвам да изградя защитна мрежа над неговите основи. Зная колко надежди са отправени в този час към мен и аз не мога да остана безучастен към техните молитви. Кажете, как да укротя гнева на боговете и ви спася от унищожение? Всяка капка кръв от свещената Голгота сега трябва да се заплати с кръвта на хиляди жертви. Не бива да ме съдите. Аз се опитвам да умекотя удара на природата, но това не ми се отдава. Тя вече е заложила своя зародиш в бъдещето и очаква да се появи отрочето. Каква по-голяма тегуба от тази, сам да бъдеш свидетел на гнева, който си заложил преди 2000 години? Осъзнавам го като слабост, но въпреки това не мога да ви обещая опрощение за вашите минали прегрешения. Финалът ще бъде безутешен дори и за тези, които наблюдават отгоре. Знам, че и те ще се стреснат в съня си, когато усетят досега със своите подобия, които ще се отделят от земята и отправят към небитието, където ги очаква изкуплението на техните души. Оставам ням наблюдател на природната стихия и сигурно ще се измъчвам повече от вас.
Ако вие се устремявате към небесната сфера, аз оставам тук на земята и ще продължа да страдам с тези, които ще бъдат свидетели на вашите тързания. Ще ви помогна да намерите себе си сред другите души. Оставил съм огромна армия от невидими помощници, които ще поемат вашите души и ще ги положат върху жертвения огън, в който ще се оттърсите от греховните си помисли. Изпитвате същата болка, каквато изпита и Христос, когато го прободохте с острието на копието. Толкова е лесно да осъзнаеш греха си, че само ако се опиташ да го преодолееш в този миг на съдбовно опрощение, в следващия ти се извисяваш нагоре към божествения престол и си казваш: «О, Боже! Каква красота! Сега ми е леко на душата. Успях да премина границата между илюзията и реалността и се чувствам освободен от тежестта на съдбата си. А сега трябва да преклоня глава пред светостта на ореола и да се опитам да измоля прошка за греховете си. Освобождавам се от вековния мистицизъм, приравняващ ме към спящите души. Отново съм зряща душа. Искам да се разделя с своето минало и погледна в бъдещето. Зная, че отново ще се върна на земята. Само че този аз ще се опитам да бъда по-разумен. И ще се вслушвам в гласа на сърцето си, който ме кара да се чувствам определен за грядощето на една бъдеща епоха. С тази опрощаваща мисъл аз ще предвождам всяка душа, която ще се изтръгне от водния потоп и ще моли за милостта на боговете. Затова ще остана до края на дните си, за да продължа това, което бях започнал в миналото, да се боря за спасението на човешките души. Слънцето ще се опита да заличи водната стихия. Затова ще му трябват няколко години. Мощта на природния катаклизъм ще се окаже пагубна за творението на Земята, но след време върху нея ще израснат нови градове, изчистени от кармата на миналото. Те ще отбележат духовен подем в историята на човечеството. В тях ще се заселят тези души, които сега ще преминат през огъня на опрощението. Апенините ще бдят за тяхното спокойствие и ще се извисяват като стражи над градовете, възникнали върху техните подножия. Вечността на душата в природата е един неоспорим факт. А хората, преминали през изпитанията на времето, ще обновят своя дух. Така ще станат издръжливи на бурите и вековете идващи след тях. Нострадамус използва способността си да вижда в бъдещето. Затова ви изля душата си такава, каквато вие не я познавате и сега очаква вие да продължите своето пътуване през времето, тъй като енергийният обмен е вечен. Толкова е хубаво, когато завърши една епоха и в нейните нозе съзрява следващата. Иска ми се да вярвам, че винаги ще има хора, които ще се замислят върху причинно-следствените връзки на своето минало и ще се опитат да ги преодолеят в бъдещето, за да могат един ден да се събудят без греховни помисли в душата си. Оставам с надеждата, че вие отново ще се върнете на земята, за да изградите една бъдеща епоха, в която хората ще се раждат без кармични спомени. Те няма да има за какво да си спомнят. Ще знаят своето минало и ще направляват бъдещето си. Ето какви ще бъдат освободените души на следващата епоха и аз се гордея, че един ден ще се върна заедно с тях, за да изживея най-прекрасния си сън, който съм заложил като продължение на настоящия. Изповедта е взаимна. Затова сега отново полагам челото си пред нозете на Всевишния и се моля за вас. Изкуплението на греховете е моята надежда за бъдещето. Оставам ваш длъжник и се устремявам към зората, където ще ви посрещна с първия лъч на слънцето, за да ви кажа: добре дошли отново на своя пристан, земята.